12-то римско императорът трябваше да си отговори на няколко въпроса преди да поиска среща с генерал Жаров. Кой даде и ширет на Ченгетата да освободят Карамански, барона и Чумбе, след като Кали плащаше на главно следствено да ги държи за решетките. Какво става с швейцарските доставки на оръжие за складовете на Кали по границата с Турция? Кои висши Ченгета бяха обещали на покойния Каранов да доставят на бесния главата на Козела? със смъртта на Елтън Фокс прекъсваха ли връзките на Жорж с негърския ганг на Охайо? Справеше ли се с тези ребуси? Императорът щеше да е готов да приведе в изпълнение смъртните присъди на Сашо главата в Созопол, на Митко Черния във Варна, на Маймоняка, последния жив маршал на Нерон Вълка, на Мартин, когато бесният беше превърнал в пълновластен господар на бункера. Погребението на Каранов щеше да бъде утре сутринта в родното му село Ветрен. Но Валериан, Изов вече 20 часа поставяше Фред делата му в Бургас. Придружаваше го маймунякът за тежест на делегацията. Но въпреки, че присъстваше на всички разговори, предпочиташе да набляга на коката и не вникваше в есенцията на разпитите. Бесният му беше внушил доверие към императора, а веднъж притъпил природната си подозрителност. Той беше напълно разоръжен. Това беше половината цел на императора, но другата половина беше пред провал. Цяло денонощие се точиха цигуларите на Южното Черноморие, но никой не беше в състояние да отговори на въпроса, който го интересуваше. Кои са висшите полицаи на Каранов? Отговорът се получи по-късно и от случайен източник. Защо не доведе Катя? Попита Веселина Каранова, докато й изказваше съболезнованията си. Лежи за задържане. Безсрамно излага императорът. Оставих я подпухнала от рев. Каранова кимна през сълзи. Знам, че е мъчно, Валери отрасна на коленете на бате си Велин. Къде е Жоро? Пътува тази нощ. Мъжът ти ми обеща да ме свърже с някой висши полицай. Търсим начин да се доберем до убиеца на вълка. Веселина Каранова го гледа няколко секунди от упор, после внезапно взе решение. Ела, Валери, полковник Деян Жабов, шеф на Ред Бургас, полк, Спас Костов, заместник началник на военното контраразузнаване в София и Ген, Камен Станчев, началник тил на МВР, бяха са студенти на Борис Каранов от ВИВ и високоплатени, дискретни служители на Кали Бургас. Звезда, звезда, звезда. Жорж, кажи, нашите хора въртят далавери в безмитните зони. По какво съдиш? По постъпленията в банката, отговори императорът. Спадането на юго ембаргото паднаха и траншовете. Карат на овердрафт. Там има едни особени складове. Говорил ли съм ти за тях? Швейцарските, «Имаш ли идея, какво ще правим с стоката?» «Ще нарушаваме друго ембарго. Иракското, либийското. Ако се налага, ще плуваме до Куба. След погребението ще ревизирам зоните. Да се заема ли с експедицията на ембарговата стока?» Бесният изглеждаше разсеян, но Валериан знаеше, че мисли напрегнато. «Умишлено задържам топката. Чакам да паднат Пентхаус и Козела. Швейцарците отдавна се натискат да пласирам. Да се заема аз. Не може да стане без моята благословия». Предлагам да ти облегча хала, Жорж. Извинявай, ако се изказвам неподготвен. Жорж се усмихна уморено. Не си ти проблема, брат ми. Има още един бизнес, който трябва да подновим. Повтарям, чакам да ударят камбаните на уния двамата. По границата имаме 6 склада с леко стрелково оръжие, М-16, Узи, Скорпио, Колтове. За тях се грижи мой човек, Петко Колев макакът ще му се обадя да те вкара в час. В София ще отпушим каналите на дрогата. В Свиленград дърпа конците Максим Ешкенази, патриарха в Калотина, Ангел Попов, брат на Ангелари. И двамата са адвокати. Стоката идва от Измир. Ние се грижим за движението и от капитан Андреево до Франкфурт. Ако ти поемеш банката, оръжието и дрогата, на мен ще ми остане време да изправя холдинга на крака. Пирана набира страхотна инерция. Предстои война. Имаш го, Жорж. Подготви терена, останалото е моя работа. Ще ти докладвам в София. Ще ти дам писма до макака и патриарха. В София ще те чака брат Ангелари. Става ли? Става, разбира се. Заминавам след погребението. И още нещо, Жорж. Весето попита, защо не съм довел Катя. Отговорих и, че лежи за задържане. Бесният се взре в очите му. Реши ли съдбата на жена си, императоре? Не бързай за Бога, извика директорът на Калибанк. Изчакай да доям жабата. Звезда, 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 Козел, императорът те безпокои. Слушам ви, любезно каза Баретата. Вълкът плащаше над вечен гета от следствен отдел да държат на Топло Карамански, Чумбе и Барона. Знаеш ли? Не. Някой ги освободи, когато Бесния е замина за Америка. Да, спомням си това съвпадение. Следователите се казват Иван Калудов и Методи Желясков. Чували си тези имена? Познавам ги лично, императоре. Беше отговорът. Мекотели Буклуци. Единият е с 12 диоптера, другият е диабетик. Недъгът обикновено облегчава работата, Козел. Искам да научиш кой ги е предупредил, че бесният отсъства. Спешно. Ясно! Свърши работата спокойно, но бързо, Козел. До края на седмицата ще се срещнем. Това ще бъде денят на Божията благословия, господин генерал. Императорът прекъсна линията. Но набра още два преди да потегли за границата. Купувай, каза той на своя заместник и доверено лице. Никой дори и Катя не знаеше, че вторият човек в Калибанк е неговият братовчет Йосиф Карев. Император Валериан беше харесал една вила на брега на Язовир Огняново, в землището на Голяма Раковица, а утре щеше да се превърне в собственик на резиденция. Времето напредваше, скоро Кали Холдинг, щеше да смени и името си, и личния си състав, и целите си. Бог да му е на помощ, предстоеше най-страшния период от живота му. Звезда, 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 Стоянчо, спиш ли моето момче? Не, Пентхаус. И без това щях да те разсъня бързо. Искаш ли 500 хиляди долара? Да, трябва да ги спечелиш. Как? В София идва Япончик с частен самолет през Букурещ, Констанца и Варна. Десет местен Лейланд с канадска регистрация. Трябва да падне над морето. Твоят летец, капитанът и ти. Личен контрол. 450 хиляди зелени за теб, 50 за изтребителя. Кога лети япончик? Чакай в бълчик. Ще те предупредя 5 минути след старта. Звезда, звезда, звезда. Морис, самия е на линията. Срещна ли се с дебелия? Да. Калигула е платил и за япончик, и за отвличането на Оливия. Майкъл Чорния е на Риболов, за винаги. Кой? Калигола Морис. Двоен удар. Оливия в София, 6 милиона долара в Калибанк. Япончик идва за хонорара си. Вестниците писаха, че е арестуван Соломон Чорни Говкара, Нейфелд и братството са го извадили под гаранция. Япончик няма да наруши гаранцията. Това значи никога вече да не припари на територията на щатите. Точно така. Пътува за Москва през София. Това не бива да стане Соломон. Уредих и неговия Риболов. Пентхъл ще причака самолета му над морето. Тогава всичко е наред. Не съвсем, Морис. Нейфелд е в София. Дошъл е да прибере милионите на чорни. На братството на Яхова искаш да кажеш. Това е едно и също. Чорни е мъртъв. Но и убийците му също. Чувстваш ли ръката на Борис? По-скоро намарат Балагура. Борис Нейфелд е гладиатор. Обича да убива на светло и по възможност пред публика. Така да бъде Морис. Нейфелд, Брадвейт и Балагура имат присъди. Заповядай на Пентхаус да ги приведе в изпълнение. Само на територията на България, сами. Достатъчно на първо време. Искам главата на Борис Нейфелд. Ще я получиш, драги. Как ще прибереш Оливия? Чрез отстраняване на препятствията. Морис, ще те държа в течение. Пази се от Нерон, сега те се наричат Калигула. Семерди изключи спейсфона и се прозяля ниво. Почиваше си и беше започнало да му се услажда. Отдавна не беше се отдавал на долце Ферниенте звезда. Звезда, най-сладко е бездействието. Итал. Звезда, звезда, звезда. Императорът проникна в дебрите на Кали Холдинг инспектира оръжейните складове, заповяда на патриарха да уреди контрабандирането им по море до Мерсин, средиземноморско пристанище на Турция, а оттам по въздуха до Мусул в Ирак, отпуши пътя на дрогата, взе пет кол от Колев. Макака със себе си и тръгна насреща с брат Ангелари в Сливница. Вече спокойно можеше да каже, че е овладял двигателните лостове на холдинга. Оставаше чрез ДВД да проникне в съдебния живот на Кали, и щеше да бъде в състояние да предприеме последните стъпки. Коронацията на трона на империята. Задача номер едно – изпразването на складовете. Две – възстановяване на канала. Три – подновяване на швейцарските уражейни доставки и среща с козела. След това Жорж, безният можеше да легне до Нерон Вълка и той да обмисли спокойно съдбата на сестра им. Богат човек ли си? Ма как? Въпросът свари неподготвено, насещия се в сън контрабандист и го накара да скочи на седалката. Не бих казал господин Изов. Отговори маймуноподобният, маймунски подвижен бандит с лице на плъх и очи на свиня. Имам някой лев за апартамент. Защо? Колко струва апартаментът? Милион и двеста. Ти колко имаш? Малко повече от половината. Семейство. Да, господин Изов, две деца, момче и момиче. През август жена ми ще роди трето. Щастлив човек. Императорът се замисли, нападнат и от завист, и от злоба, но ги преглътна. Много жаби ще трябва да изгълтам в този шибан живот. Ще ти дам милион и половина, макак. Това ще бъде първата ни работа в София. Спестеното го дръж на лихвен влог. Мина много време преди да прозвучи въпросът, който така напрегнато чакаше. Как да заслужа това благоволение, господин Изов? Императорът се прекръсти на ум и отговори. Ще консултираш с мен всички заповеди, които ще получаваш занапред. напред. Ще ги изпълняваш само, ако аз ги одобря. Ще бъда ваш роб, господин Изов, Прегракнал от вълнение, каза бандитът. Не, макак. Нямам нужда от роби, достатъчно е да бъдеш мой приятел. Пътуваха дълго, но мълчанието измъчваше и слугата, и господаря му. Имаш ли хора за опасни и деликатни дела? Срещу добри пари. Колко души? Макакът мисли известно време, преди да добави. Шефе, 10 на първо време. Под твоя команда. Имате ги? Добре. Макак. Започват на заплата. 50 хиляди. Прилично, нали? Ще бъдат верни кучета. Ще ти дам 3 милиона. Два за теб, един за пехотата. Ако се налага, Сталинград ще превземем, господин Изов. Злобно, заканително каза макакът преди отново да потъне в мълчание. Звезда, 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 козелът изпрати бившата си жена да посрещне големият им син на летището и набра мобифона на Пентхълс. Готов съм да отговарям на всякакви въпроси, шефе. Добре, козел, дебелият говореше носово и кашляше в слушалката. Разболях се посред лято. Вземи Теди и Алате. Теди, Тодор Токев, ако предпочиташ. Забравих да ти кажа, генерале Сводникът от Солун. Как му беше името? Андрос Сирус. Козелът изтръпна. Не познавам такъв човек, Пентхаус. Така ли? Жалко. За всеки случай. За сведение. Задържане в ареста на майор Векилски. Пентхаус, козелът повиши тон. Нямам представа къде е Теди. Ако питам Бесния, няма да ми каже истината. Не на мен, Пентхаус, а за гръцкия сводник чувам от теб. Добре е добре. Примирително звучеше гласът му, но не е и тона, който последва. Чакам те, не се съпротивлявай, ако те обезоръжат на входа. Мога да те ликвидирам и с голи ръце. Мислеше си козелът, включвайки се в движението. Иван Милетиев, козелът уби Пентхаус с вряла вода. Приспа го със саблен удар в сънната артерия. Свари един чайник с вода и още докато кипеше го изля в гърлото му. Два часа по-късно алармира охраната. Извикаха бърза помощ. Лекарят беше категоричен, дебелият беше починал от инфаркт. На другия ден аутопсията потвърди диагнозата. Смъртта на Пентхълс беше събитие номер едно в новинарските емисии. Императорът си беше поръчал две руски блондинки и ги беше оставил да масажират голото му тяло, когато сензацията гръмна. Сензация, но не и за него. Козелът щеше да бъде личният му суперхамър, но не още, не и утре сега спокойно можеше да се отдаде на перверзен секс в собствената си резиденция. Йосиф Карев го завари в сауната. Курвите го бяха изтискали като лимон. Ако се наложеше да възпроизведе нова ерекция, от члена му щеше да потече кръв. Чувстваше тялото си смазано, но главата ведра и настроението приповдигнато. Беше живял скромно, дори бедно, през ум не му беше минавало, че някога ще бъде под джоба му да си купува проститутка, камо ли две, и да се отдава на римски удоволствия в собствения си дворец. До началото на същинското лято щеше да има и басейн, а долу на язовира, на 30 метра под къщата Кейс Яхта и Глисер за водни ски. Така ли се живееше 100 години? Много важно, че жена му се чукаше безразборно и, че и тя, и брат ти трябваше да изчезнат завинаги, за да е сигурен, че ръхът лъкът му ще трае до гроб. Търси ли ме е бесният? Да, Йосиф и Валери бяха израснали заедно, бяха деца на две сестри, но докато императорът беше блестящ ученик, после и студент, Братовчет му едва креташе от клас в клас, от курс в курс. Съзнаваше посредствеността си и нямаше нищо против да живее подчинен на чужда воля. Особено ако положението на високопоставен слуга му осигуряваше смайващо охолство, в което го потопи императорът. Попита ли къде съм? Не, но му казах, че ревизираш граничните складове. Добре, Валериан взе душ. Облече хавлията и влезе в хола. Искаш ли живо месо? Рускините се печаха голи в шезлонгите на терасата на Тиазовира и през пърдето и пречупената светлина на мрамора изглеждаха като висящи във въздуха. По-късно, кога ще се срещнеш с козела, императорът се отпусна в креслото си. Беше фатърщул тип Казанова, поръчан специално от италианската фирма Бато. Какво ще кажеш, ако му гласувам извънредно доверие и го поканя тук? Ти си луд? Защо? Аз съм този, който го спасява от малтиеца, аз му поръчвам смърта на знаеш кого, вместо да го жертвам. Аз гарантирам живота на децата му и пълна протекция за него самия, въпреки смъртните присъди от Полинс, Пентхаус и Кали едновременно. Ако му окажа доверие, чакай малко, прекъсна го Карев. Той имаше доверието и на Вълка, и на Пентхаус, нали? Факт, замислено ким на императорът. Нито единия, нито другия му бяха предлагали да прибере оръжието и да излезе на светло. И на убийците й му мръзва да стрелят Йосифе но никога не забравят как се върши мократа работа. И това е вярно. Какво предлагаш? Да не избързваш. Обади се на бесния, кажи му, че отсъстваш до понеделник и дай да видим кой работи при нас и кой трябва да попадне в регистрите на орландовци. Бих искал да започна с Катя, каза Валериан, набирайки я по телефона. Как е моята вярна съпруга? Попита той, когато чу гласа й. Къде си? Далече? Ще се върнеш ли? Трябва да говоря с тебе. Говори де. Задължително ли е да ме виждаш? Катя въздъхна тежко. Жорж ме пита какви са ни намеренията. Семейство ли сме? И ти какво му отговори? Нищо определено. Не мога да му дам смислен отговор преди да го обсъдя с теб. Може би имаш някакво предложение. Да, искам да останем семейство. Още повече като поехме тази отговорност с детето. Лош театър, Катя. Кой мислиш, че ще ни повярва? Въпросът е ние да си повярваме, Валери. Не, не мога по телефона. Кога ще се върнеш в София? Императорът мълча дълго с пламнало лице и повишен пулс. Не знам. Като се върна, ще се обадя. Звезда, звезда, звезда. Търсил си ме, Жорж. Убиха пентха от чули. Императорът се засмя гръмко. В колата има радио. Зет ми. Честито. Мерси. Бесният звучеше разсеяно. Вълкът трябваше да е жив. Падне ли козелът, аз съм разчистил поне неговите сметки. Кога чакаш вести? Самолетът е в събота вечер. Чакам те след 9 часа. Да изпием по едно за упокой на душата на брат ми. Ще се върна в понеделник. Жорж, късно ли е? Не, неохотно отговори бесният. Искам да знам какво ще правите с Катя. Ще ви взема малкия, императоре. Давам ти срок до понеделник да решиш семейство ли сте. Звезда, звезда, звезда. Козел, императорът те безпокои. Очаквах да се обадите. Синът ти пристига в събота вечерта. Аркидяконо ще бъде в самолета. Знам императоре. Благодаря ви. Как ще поступиш, Теди? Според случая. В моя занаят е нереално да се планира повече от една цел. Можеш ли да купиш този хлапак? Докато бесният е жив? Не. Последва дълга пауза. Желая ти успех, козел. Ако всичко мине гладко, колко време ще ти трябва да скриеш момчетата? Една нощ. В неделя в 8 и 10 часа излита самолетът им от Белград през Лондон за Чикаго. Това беше висше доверие, ако беше истина и императорът го оцени по достоинство. Ще се върнеш в София до обяд. Надявам се, време е да се срещнем, Козел. Знаеш ли къде е село Байлово? Да, в 5 часа след обяд ще те чакам в ресторанта на площада. Императорът изключи мобифона и се взря в братовчет си. Трябва да бъдеш в Белград в неделя сутрин. Ако един баща качи двамата си сина в самолета за Лондон, това е козелът. Искам снимки и гаранции, че никой не го следи. 13-то римско Вячеслав Иванков, Япончик и Павел Пас излетяха от Констанца на борда на Ми-24 с регистрация на украинските вооръжени сили в Ровно. Пас управляваше хеликоптера, Япончик седеше до него и прослушваше на радара движението и на морските, и на въздушните съдове по сравнително късия път до Бълчик. Машината беше отвлечена полуна сила, полулегално от Вимпел, поделението на Криша, подобно на Нева, но действащо като охранителна фирма в Москва и комплектована от афганци. Публична тайна беше, че брежневите ветерани управляват и Русия, и задграничните андърграунди в Европа и Америка. А Япончик и Пас бяха герои легенди на тази безсмислена война. Доказвали таланта си да оцеляват и в най-екстрените ситуации. Изглежда чисто, каза майорът. Привидно, Япончик беше на штрек. Наближаваха акваторията на Мангалия, а оттам до границата беше по-малко от 15 морски мили. Ако той трябваше да избира мястото на атаката, щеше да удари именно тук, в ничиите води между Румъния и България. Пас свали шлемофона, запали цигара, облегна се удобно в кокпита. Внушаваш си, япончик. Летим под украински флаг. Кой ще посмее? И в този момент видя хеликоптера. Срещу тях летеше еднотипна машина. Беше значително по-навътре в морето и с просто околи чеше отличителния знак зелени патрули. Идват. Очакват Лейланд, кимна япончик. Внимавай, Павел, след взрива гмуркаш на 50 метра и потъваш над сушата. Ще кацнем от запад. Вячеслав Иванков натисна спусъка. Ракета Пейтрият се отдели от носителя и стремглаво полетя към целта си. На деветата секунда достигна мишената и я взриви. Стрелят, изкръщя капитан Венцислав Велев. Новият пентхаус, генерал Стоян Боев, беше до него. А зад гърба им диамантения крал Соломон Семерди дошъл да види с очите си гибелта на япончик. Стреляй! заповяда генералът. Веле включи спусъците и четири снаряда град излетяха с грохот от станките си. Късно избухна светлина, последва взрив и дойде краят. Звезда, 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 господин Изов. Теди ви безпокои. Май ще отървеш кожата, пичлеме смахнато. Искрено се старая, господин Изов. Сребролюбец, бесният се изсмя в слушалката. Остава козелът и наистина ще бъдеш богат човек. Точно в козела е проблемът. Не разбирам, Имам неговите снимки, господин Изов, с новото лице, но самият той се покри. След Пентхаус, след смъртта на Марко Аркидиаконо. Какви ги дрънкаш, бе е кретен. Кой уби малтиеца? Козелът. Въпреки пластичната операция. Някой му е дал снимка, господин Изов. Бяхме на летището. Посрещахме малкия син на козела. Заедно. Само аз знаех как изглежда Аркидиаконо. Козелът взе момчето за ръка и му изкрещя да мълчи. Изведнъж ревна млък и ване. Дума да не съм чул от устата ти. Детето се вцепени. В първия момент не загрях играта. Появи се мълтиецът. Не узнаваем, господин Изов. Плеши в старец с бастун. Козелът измъкна колт. Застреля го в челото, удари ме с приклад в тила. Това е. Като се свестих, аркидяконо беше покрит през глава, козелът и синът му изчезнали. Никой от охраната не е видял, как се е измъкнал от международни линии. И с каква кола е напуснал аерогарата? Лошо, каза Бесният след дълга пауза. Твоето забогатяване се отлага. За необозримо бъдеще, провалих се, господин Изов. Признавам, ще намеря козела. Зарат е хвърлен. Или той, или аз. Като го намериш, обади се. Бесният изключи Мобифона и извика Мартин. Колко снимки имахме на онзи малтиец? Архидиаконо. Хамърът. Да. Всъщност, кой донесе снимките? ДВД. Бяха две, доколкото си спомням. Едната взе с на козела. Другата остана от теб, шефе. Не е у мен. Никога не е била. Намери ДВД. Мартин набра номера и му подаде мобифона. Помниш ли малтиеца, ДВД? Сещам се за кого говориш, Жорж. Как влезе във връзка с нас? Чрез кантората на Фостер и Крембах в Цюрих. Изпрати ни снимки след пластичната операция. Получих ги на моя адрес в кантората. Колко снимки? Две. Донесох ги в бункера. Колко души бяхме, когато ми предаде снимките? ДВД се забави с отговора. Доколкото си спомням, ти, шефът на Калибанк, и аз не броя охраната. Кой взе снимките, ДВД? Отговорът отново дойде с закъснение. Едната охраната. Каза му да я предаде на някой, не помня името, другата взе зетти. Да я прибере в сейфа на банката. Бесният изключи и се взря в Мартин. Ти ли даде снимката на Теди? Да, шеве. Не знаеше как и изглежда Аркидиаконо след операцията. Точно така. Бесният започна да си припомня подробностите. Намери императора. Къде си попита той, когато чу гласа на зет си? На 100 км от София. Какъв го дървиш? На 100 км от София. Оглеждам една къща за продан в село Сопот. Ловешко трябвам ли ти, Жорж? Къде е снимката на Аркидиаконо? Едната Мартин даде на Теди, другата е в моята каса. Сигурен ли си? Абсолютно. Защо? Връщай се в София. Веднага. И изключи мобифона. Зет ми твърди, че снимката е в касата му. Щом твърди, неопределено отговори Мартин. А ако не е, той е твой зет, Жоро. Нерон му имаше пълно доверие. Аз също да еба мама му, кресна бесният. Но все пак някой е дал снимка на козела. Звезда, звезда, звезда. Императорът мълча дълго време, загледан в фалшивото лице на генерал Жаров. Знаеш ли кой се обади? Попита той. Козелът кимна. Бесният става подозрителен. При него подозрението е присъда. Не е в характера му да търси логиката на фактите. За подозреният е престъпник и присъдата е винаги една и съща. Имате ли копия на снимката, императоре? Имам оригинала. Копието е от теб. Умно, козелът беше забил поглед в мътните води на язовира и трескаво мислеше. Време е да наредим пасианса. Кой трябва да си отиде пръв? До бесния се стига трудно. Императорът се направи, че не е чул подмятането. Имаш ли свои хора в Кали, Козел, двама от втория ешелон? Имената. Нали знаеш кога една тайна престава да бъде тайна, императоре? Кога? Когато я знаят двама души. Тогава твоите ебалници са на светло. Защо? попита Козелът. Защото между теб и всеки един от тях тайната е между двама. Козелът се изсмя нервно. Умно, тихо каза той. Единият от тях го пратихте да ме свитка в болницата. Той уби шефа на ескадрона. Колю Близнакът. Не. Косио Чувал ли си това име? Императорът поклати глава отрицателно. Можеш ли да разчиташ на него? Моите хора го хванаха, когато погребваше криминално Цецо Барото. Имам показанията му, включително срещу бесния. Когато поискам, мога да вкарам зетти в пандиза, но без гаранции, че няма да дърпа конците отвътре. Ще ги дърпа, прати Косио Блейзера срещу маймуняка. Дай му 24 часа. Императорът отвори чанта с долари. Колко? 5000. Шефът на Калибанк отброи парите, но не затвори чантата. Вторият е балник. Калвачът. Вожд на зърнените рекетьори в Добруджа. Беше близък с Нерон. Мрази бесния и се страхува панически от него. Срещу същия хонорар ще отстрани ли Сашо главата в Созопол? Козел Кимна. Добре, генерале. Остават Теди и Мартин, шефът на бункера. До Теди се минава през бесния. Аз ще имам грижата, но Мартин е костелив орех. Силен физически, мекушав, безволев, но робски предан на братята. Имитира бесния и често е по-подозрителен от него. Наркотици. Само преди акция. Шмъркат по една магистрала за кураж. Виждал ли си и кафърски биволи? Това представляват мутрите пред наказателна операция. Курви, в бункера ги има колкото искаш и каквито искаш. Къде ходи сам? Никъде, козел, освен при майка си. Има козметичен салон някъде из центъра. Там ще го хвана, императоре. Дай ми адреса и време. Валериан Кимна. Какво ще правиш с висшите ченгета на Борис Каранов? Ще ги подхвърля на военната прокуратура. Излишна мокра работа, а и опасна. Достатъчно е да ги отстраним. Добре, козел. Това са подстъпите към бесния. Заспят ли маймунякът, главата Мартин, Теди, идва и неговия естествен край. Кой, кога и как, императоре? Банкерът дълго обмисляше отговора, който отдавна му беше известен. Аз, стил Лукреция Борджия. Отрова ценя образованите мъже, козел. Гангстерите се стрелят, колят се с ножове, избиват се с бухалки, но не посягат към отровата. Струва им се женски прием, а те много държат на тъпата си мъжественост. Под достоинството е на един борец да излее цианкали в супата на врага си. Но аз не съм борец и нямам такива скрупули. Отрова обаче имам. Козелът се засмя отново. Този път и смехът, и лицето му бяха и отпускащи, и разтоварващи. Добре, императоре, да приемем, че всичко мине по ноти. Какво следва? Аз, Валериан Изов, получавам по право кали и банката. Ти, моят съдружник, поемаш охраната и сенчестите дела, изчистваме холдинга от нелегалните структури и се превръщаме в индустриалци, банкери, търговци и благодетели на изстрадалия, обедняващ българин. Никакви мутри, борци, ракетьори, краци и гангстери. Мършата на буклука в затворите където им е мястото. Ние излизаме на световния пазар и се готвим за новите времена. А те идват козел. Ако на комунистите им отърват бандитските групировки. На всяка следваща власт задача номер едно ще бъде да извие врата на Питона, позовавайки се стрикно на закона. Аз съм закона, императоре, от днес съм Пентхаус. Императорато не Какво говориш? Заеквайки, промълви той. Самата истина. Япончик, Паси и компания взривиха хеликоптера на генерал Боев, наследника на Дебелия. С него загина и Соломон Семерди, истинския съпруг на литовката Оливия. Тази сутрин се обади баща и генерал Морис Алкалай. Аз съм новият пентхаус. Утре излитам за Москва да получа поста лично. Значи имаш 1500 цеви на разположение. Сега ти си пълновластен господар на ескадрона на смърта, козелът Кимна. Точно така, императоре, на това значи, че и ти имаш 1500 убийци. Козелът няма да забрави кой го спаси от архидиакона. Не и Козелът. Императорът инстинктивно си подаде ръката, бившата барета я пое и задържа. Ако всичко мине гладко, императоре, ние с теб ще бъдем най-силните хора в България. Повече, ние ще бъдем самата България. Валериан Изов кимна Унило, уморено. Така изглежда. Глухо каза той. Звезда, звезда, звезда. За четвърти път бесният опитваше да наебе Оливия и за четвърти път скачаше от леглото плувнал в пот, разярен и безпомощен като чукан кон. Не мога да шибам, когато мисля, кресна той. Ще те еба, когато аз искам и както искам. Ясно ли ти е? Оливия лежеше гола, подмокрена, с учестен пулс и накъсано дишане. Искаше не него специално, искаше мъж, но го искаше истерично и едва се въздържаше да го обсипе с подигравки и хули. Беше опасно да дразни този сволуч, дори когато е спокоен, камо ли връхлетян от комплекси, разколебан в една от малкото изконни гордости на всеки бандит мъжествеността. За какво мислиш? попита тя, колкото да каже нещо. Убиха Соломон Семерди. Взривиха го. Откъде знаеш това име? искрено очудена извика Оливия. Много неща знам. Много повече, отколкото предполагаш, курво. На руски се казва бляд. Все в гъза. Защо не попиташ кой е убиецът? Ти сам ще ми кажеш. Права си, този път си абсолютно права. Незаконният ти мъж взриви хеликоптера на законния. Япончик е в България. Оливия облече пенюара и седна. Той идва за мен, Жорж. Ще го посрещна достойно, бляд. Правилно ли го произнесох? Овладяла се и успокоила пулса, Оливия се усмихна подкупващо. Имаш талант за езици, Жорж. Жалко, че са те занемарили като малък. Никой не ме е занемарявал, мръсницо жалка баща ни и майка ни едва ни изхранваха. Работеха като шерпи от тъмно до тъмно и нямаха нито време, нито сили да следят какви езици учат трите им деца. Лицето му пламтеше от обида, но и от комплекси по дяволите. Неизличими комплекси тресяха това бясно момче и именно те го правеха толкова непредвидим и опасен. Шегуваш се, Жорж. Но че япончик идва за мен е самата истина. Знам, бесният изглеждаше замислен. Или тя се заблуждаваше, или наистина нещо като усмивка пълзеше по лицето му. Има един стар виц. Един е бала една, но не щеш ли мъжът и взел, че се върнал без време. Грабнал ножа да му реже хуя, но оня е мокър, хлъзгав, изтръгнал се и търтил през двора. Мъжът грабнал чифтето и взел да го стреля от прозореца по голия гъс. Веднъж, втори, трети път. Ебачът бяга на зигзаг, кривнал зад ъгъла и се покрил. Седи мъжът с пушка в ръце на прозореца и си мисли. И каква стана тя? Той еба жена ми и стрих му хуя и го изпратих с салюти като войвода. Бесният избухна в див смях. Та и аз така. С салюти ще посрещна тоя скот, япончик, но нито хуя ще му трия, нито ще го чакам да търчи на зигзаг заг из двора. Звезда, звезда, звезда. Император Валериан успокои бесния, върна му запечатаната в швейцарски плик снимка на Аркидяконо и се прибра в къщи. Беше 8 часа вечерта, още светло, но всички лампи бяха запалени. Катя, облечена и гримирана за излизане, гледаше някаква мелодрама на видеото и ядеше ягоди със сметана, излегната на канапето. Защо си тук? Къде трябва да бъда, Валери? Изглеждаш готова за излизане. Чакам те. Искам да поговорим. Запазих маса в руския клуб. Уморен съм. От път идвам. Никъде не ми се ходи. Моля те, Валери, имаме сериозен разговор. Мисля, че всичко сме си казали. Жена му поклати глава. Грешиш. Иди се преоблечи, служи черен костюм и не се бави. Ако се опиташ да се правиш на интересен, ще предупредя брат ми да внимава. Брат ти, да, брат ми Георги Изов. Той все още не подозира каква змия отглежда в пазвата си. Императорът се усмихна криво. Остави импровизациите, Катя. Никакви импровизации, императоре. Иди се преоблечи и побързай. Ти си по-близо до смъртта, отколкото до триумфа. Извъня мобифонът. Беше макакът от град. Складовете са празни, шефе. Добра новина, мислейки за заплахите на Катя, отговори той. Тази вечер ще поръчам нови доставки. Утре в 10 часа те чакам в Калибанк. Сам? Не, разбира се. Цялата пехота? Да. На място ще се разберем за подробностите. Кой беше? Попита Катя. Ще ти отговоря, като постъпиш на работа в холдинга. Каза императорът и отида да се преоблече за вечерята. Преди да влезе в банята, набра още един номер на мобифон. Имаш ли нещо записане? Попита, когато чу гласа на козела. Да, адресът на козметичния салон е коглу, 36А. Звезда, звезда, звезда. Катя блафираше, макар че беше близко до истината. Не знаеше нищо точно и измукваше от пръстите си обвинение, на което Бесния би се изсмял. Теорията й беше детински наивна. Императорът започна да скочае и да се заглежда по масите. Катя държеше обвинителна реч задъхана, зачервена от виното, замаяна от наивната надежда да вземе връх в конфликта с мъжа си, да изплува отново на гребена на събитията, които така брутално я бяха изхвърлили от сцената. Свърши ли? Отекчено попита той, когато Катя направи пауза да поеме дъх и да отпие. Горе-долу, защо не ти ли стига? Предостатъчно. Усмихна широко, каза той. Искаш ли един съвет? Защо не? Не изливай тая словесна помия пред брат си, ако не искаш отново да те върне в манастира. Ще видиш на кого ще повярва заядливо, с детско упорство, продължаваше тя. Все пак той е мой брат. Предупредих те, Катя. Не иска и втори път да те вадя от чекотин. Мълчаха дълго Катя нервно. Императорът изяде стека си с наслада, поръча втора бутилка бяло вино, загледан в изключително сексапилно чернооко момиче, вечерещо в компанията на трима цигулари от Кали. Това ли е всичко, Катя? Да. Отивам до туалетната. Уреди сметката, тръгваме. Тръгващи, усмихнат иронично каза мъжа ти. Аз имам работа. Когато Катя взе да криви токове към туалетната, императорът направи знак на един от сигуларите да дойде на масата. Знаеш ли кой съм? Попита той. Да, господин Изов. Жената с мен. Гъже е Катерина Изова, вашата съпруга. Сестрата на големия бос. Точно така. Кое е момичето на масата? Нели, начинаеща проститутка? Когато жена ми се върне, твоите хора ще я изпратят до колата, после ще изчезнат и... Как ти викат? Валю пуйката. С видимо притеснение отговори мутрата. Ще доведеш нели на моята маса и ще изиграеш една рулетка в Шератун за моя сметка. Става ли? Става, господин Изов. Няма проблем. Оставям нели при вас и изчезвам. Ще стане както заповядате, шефе. Добре, Валю. Ето ти хиляда долара. Искам бързина, мълчание и дискретност. Действай. Звезда, звезда, звезда. Трябва да забравим старите връжди, господа. Започна току-що произведеният в полковник, шеф на Нева. «Видяхте какво ни донесе подценяването на брата Изови. Обяснете ми убийството на Соломон Семерди. Исъска Юлаев или Гарсонът, както беше известен сред подчинените си в КГБ. Япончик, може би ти искаш да кажеш нещо. Алкала и Семерди поръчаха смъртта ми. В основата е Оливия, дъщеря на единия, жена на другия. Това го знаят и децата», прекъсна го Юлаев. Семерди дойде да се увери с очите си, че предавам богодух, дух, без да му обръща внимание, продължи афганецът. Грешката е ваша, генерале. Трябваше да го предупредите кой е япончик. Знаете анекдота, пие последен, който стреля пръв. Така ли ще отговорите на Алкалай, господин Иванков? Ако има нахалството да ми задава въпроси, ще получи точно този отговор, гарсон. Юлаев скочи, но Нейфелд и Балагура застанаха между тях. Още един път този прякор и ти си мъртъв япончик. Афганецът, който не беше мръднал от мястото си, взря монголските си очи в генерала и отекчено махна с ръка. Оцелях за 6 години война с мужехедините, 5 години ме стрелят всички мафии по света от одеската до Коза Ностра. Та ти ли ще ме оплашиш? Настъпа на жабо. Лайно полицейско, слушай какво ти говори паша, пас, иначе върху теб ще се стовари гневът на Алкалай. Мълчаха известно време потискайки враждебността си с цигари и водка. Бяха се събрали в дневния бар на хотел Добруджа в Албена. От тук щяха да излязат или смъртни врагове, или съюзници за последната отчаяна битка с Жорж Бесния и борците на Кали Холдинг. «Кой предизвика тази среща?» попита Марат Балагура. «Тук сте, по мое настояване!» Обади се полковник Пас. Загинаха Степанчик, Миндиргасов, Чайковски, манджурците – Майкъл Чорни, Соломон Семерди и няколко стотин редови афганци. Не мислите ли, че е време да зарием томахавките и да се обърнем с лице към истинския враг? Това е работа на нашия филиал в София. Все още морав от гняв, каза Юлаев. Къде е дебелия, генерале? Продължи пас. Мъртъв. Неговия заместник, господин Боев. Загина със Семерди в хеликоптера, но... Но, обади се Нейфелд. Пентхолс има нов председател. Бившия шеф на ескадрона на смърта. Козелът, недоверчиво попита пас. Генерал Иван Жаров, известен като Козела Кимна Юлаев. В момента е на инструкции в центъра. Преведено на поклонение при Алкалай, заедливо се обади Япончик. Кога ще разберете, че война не се води от кабинети? Всеки води войната си както може, Япончик. Нейфелд е повиши глас, но срещна гневния му поглед и добави примирително. Съгласен ли си? Ти ли ме предаде на федералните власти? Да, без да се замисли, отговори бившия борец. Чорни ми предложи 30% от 6 милиона долара, за да те вкарам зад решетките. Лъжеш, Нейфелд. Все така спокойно звучеше афганецът. Никога не съм заставал на пътя на Мише Чорни. Играта е сложна, япончик. Чорни търсеше начин да си върне милионите. Бяха му внушили, че Бесният е единственият човек, който може да му гарантира възстановяване на кредита. Майкъл се обърна към него за помощ. Условието беше япончик в затвора, Оливия в България и ти прие да бъдеш моят екзекутор. Ти щеше ли да откажеш 2 милиона и 300 хиляди долара? Не знам, Борис. Със сигурност знам обаче, че нашата сметка остава открита. Господа, намеси се пас. Да не забравяме защо сме тук. Предлагам да намерим цивилизован начин за уреждане на личните сметки. Да започнем с претенциите, каза Балагора. Ти защо си тук, гарсон? Юлаев преглътна прякора си и реши да не обръща внимание на бандитски намеци. Въпреки че зад него стоеше КГБ, той не беше най-силният човек в този бар и беше по-добре за него да даде задоволителен отговор. Аз съм личен пратеник на центъра. От мен се иска да накажа убийците на Семерди и да изправя на крака Пентхаус. Убийците са пред теб, Гарсон. Паша пилотираше, аз взривих хеликоптера. Трагична грешка, япончик. Афганецът го прекъсна грубо. Няма трагични грешки, глупако. Играта е груба, лее се кръв. Борис Нейфелд и аз се върнахме от Кабул, марат от затвора. Майкъл Чорни се появи след емиграция и основахме Нева. Чорни поиска свободата ми и жената, с която живее, Борис, и Марат приведоха присъдата в изпълнение. Кое е трагичната грешка? Че Майкъл е мъртвец без гроб? Или че тия двама подлеци посегнаха към врата ми? На кое викаш трагична грешка? Семерди искаше да види как умирам и сгреши. Аз видях как се разпада на съставните си части. Кое е грешка? неговото любопитство или моята предпазливост. Ти искаш главата ми? Слаб си, мек си в кръста, гарсон. Мога още сега да ти пръсна черепа, но ме мързи. Коя е грешка, че ти не си в състояние да изпълниш заповета на Алкалай или че аз ще оставя живи черви като Нейфелд, Балагура и Теп? Балагура скочи, но беше твърде бавен за тигър като япончик. Не беше успял да стъпи на крака, когато Рюгер, ад на афганеца, потъна в устата му до непцето. Кротко марат, кротко, Бивши приятелю. Не си годен да се справиш с япончик. Пиха водка мълчаливо, дълго, тягостно. Сгреших с тази среща, господа. Каза умореният и разочарован пас. Моля да ме извините. Какво искаш, япончик? Попита Нейфелд. Заклевам се в дъщеря си, че ако претенциите ти са разумни, няма да ти преча. Всичко, Борис, главата на Бесния, милионите на мише Чорни, Оливия. Ей, Богу, ще ги взема сам. Япончик премълча, че е изпратил убийци срещу Алкалай. И че в Америка главатарите на братство на Яхова Нейфелд, Брандвайн и Балагура ще бъдат посрещнати от снайперистите на Криша. Звезда, звезда, звезда. Видя ли списъка ДВД? Попита бесният. Този, който трябваше, се извади, Жорж. Който можеше, искаш да кажеш. Същият смисъл с други думи. В списъка на Начев останаха кокошкари, психопати и просеци. Ти не си вътре, ако това е въпросът. Бесният се усмихна криво. Срещу един милион ще ме извадят и от гражданските регистри. Този мръсник се оказа най-печелившия рекетир в държавата. Паниката е пълна, кимна адвокатът. На тъмната борса твърдят, че на седмица напускат страната средно между 50 и 70 милиона в зелено. Шиба на работа, ДВД. Ако комунистите превърнат тия списъци в практика, ще ни докарат до като яга. Има лек и срещу държавния рекет. Ако свикаме през конференция и изнесем тия данни, ще им минем ракът да ви бъркат в джоба. Кой ще я води? Аз, Жорж, но в присъствието на президентите на Кали, Пирана, 2, Сики, Аполо. Време е да зададем публично някои наудобни въпроси. Например, има ли ескадрон на смърта? Кой уби президентите на Полинс и Пентхаус? Кой избива набедените гангстери? Има ли руска мафия у нас? Кой подстрекава и кой финансира гангстерските войни? Представяш ли си какви въпроси ще ни зададат журналистите? Развеселен от идеята, каза Бесният. Ще излезем готови с отговорите. Какво пък? Бесният стана гъвкаво и тръгна из бункера. Заслужава да се обмисли. Извъня мобифонът. Бесният ти слуша мълчаливо позива блед и разтреперан. Кой, как, кога? Бяха единствените въпроси, които зададе преди да прекъсне връзката. Застреляли са маймуняка в кенефа на Пловдивския новотел. Три куршума в гърба и една контрола в слепоочието. Имаш ли съмнение? Попита тихо ДВД. Или козелът, или зетми. Отговорът звучеше невероятно. Валери Савов, мъжът на сестра ти, изумен продължи да задава въпроси адвокатът. Съсредоточи огромна власт в ръцете си, държи мангизите, по-умен е от дявола и има основание да е недоволен от семейството. Сигурен ли си? Не е да еба, мама му. Не можеш да изтискаш кръв от камък и информация от император Валериан. Замислено като ли тъжно звучеше бесният. Повика Мартин, заповяда му да налее водка и нервно, с поглед и спи своята. Маймунякът. Голям идиот беше, Бог да го прости, но куче вълче порода. Няма да намеря друг хамър като него. Издрънка мобифонът беше директорът на Калибанк. Има новини, Жорж. Пентхаус се снабди с нов шеф. Знам. Генерал Стоян Боев. Лека му пръст на генерала. Нов шеф се пръкна трети поред. И кой е той, зет ми? Козелът. Лицето на бесния се опъна, очите му се наляха с кръв. Сигурен ли си? Следя парите на банка за екологична профилактика. Заплатата му скочи рязко, почти двойно. Същото беше ежемесечното разкешване на Дебелия и Боев. Мислиш, че това е достатъчно доказателство. Предостатъчно, Жорж. Обзалагам се, че козелът е новия пентхаус. Бесният мълча дълго, уморено, унило. Той а козел изглежда безсмъртен, мамичката му курвенска. Както и де, Валери. Теди му диша във врата. И аз имам новини. Застреляха маймуняка. Днес. Ела да пием по едно за Бог да прости. Императорът се усмихна вътрешно. Козелът беше приел задачата си сериозно и първите резултати бяха на лице. От кога си проститутка? Попита взрян в млечното, амфороподобно голо тяло на. Майнели беше името? Ти си четвъртия клиент. Нехай ще отговори начинаещата курва. Кой е сводникът? Един побойник. Павел, викат му Петлю. Беше ли на масата? Слабият. Черен, най-младият от тримата. Наемам те. Императорът хвърли пачка долари върху бръснатата и вулва. Моите хора ще те скрият. Ще чакаш докато дойда. Ти си готин, усмихна се момичето. Биеш ли жените? Е, баги. Императорът произнесе цинизъм за първи път пред жена. Но му хареса. Полазиха го тръпки на възбуда. Соковете се стекоха към слабините му. Ще те скъсам от Малка кучко, но първо ще си свърша работата. Звезда, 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 завари бесния мъртво пиян, фъфлещ, заекващ, клатещ се като пиян негър на палуба. Не нито, че той беше се отзовал на поканата. Нито, че ДВД използва случая да се разкара. Не разбрай, когато Мартин му съобщи, че са убили и Сашо главата. Бяха го екзекутирали в Созопол пред дума му. Почеркът беше същият. Куршум в гърба и контрола в слепоочието. 14. Римско. Беше неделя и юни, пееха птици, цъфтяха цветя, дъхтеше, ромонаше потока под краката му и се вливаше в язовир Огняново. Синьо виолетов аквамарин, блеснал под слюдестия небесен покров и подпален от многомилионния волтаж на Вселенското кандило. Императорът спа 8 часа, нещо, което не му се беше случвало, откакто проникна във взривоопасния дом на вълка. Събуди се със свежа глава и отпуснати нерви, поръча закуска на верандата, хвърли разсеян поглед на проститутката и влезе в банята. Избръсна се и взе врял душ. Като излезе гол и мокър, завари Нели да маже масло върху дебела селска филия. Добро утро! Каза той, разочарован, че нечи присъствие, макар и сексапилно като нейното, щеше да застане между него и изящния ландшафт на резиденция Ангор, към която беше започнал да изпитва противоестествено влечение. Преведено Ангор, значеше смъртен ужас. Срещаше се в погледите на безнадежни болни, на осъдени на смърт или на хора, под огрозата да загубят чест, богатство, жената на живота си или любимата си играчка. Император Валериан кръсти вилата си Ангор, вместо уроки против магия срещу всеки един от тези кошмари или всичките взети в купом. Тук е много год, каза Нели. Гладен ли си? Не. Ще пия кафе. Императорът седна, запали цигара, отпи първата глътка, затвори очи и подложи лице на едва полъхващия ветрец. Валериан, много дълго. Мога ли да ти викам, Вал? Можеше и по-добре да започне този прекрасен ден, помисли с досада императорът, но на глас каза. Вал, може. Ако искаш и Валтхорн, можеш да ме наричаш. Стига да дрънкаш по-малко и да правиш само това, за което ти плащам. Плащаш да чукаш, не разбрала настроението, продължи нели. С нощ ти ме кара да го лапам. Значи си ми длъжник. Императорът отвори очи. Води си сметките. Ще ми ги представиш накрая. Загледа се в простодушното и красиво лице, закачено върху друго тяло. Тази глава можеше да мине за символ на невинността, но нарисувана, без образ, не ли би могла да бъде наречена еталон изкушение от края на 20 век. Сексуално последствие на чернобилската ядрена катастрофа. Порнофлак на несъстоялата се източноевропейска демокрация и така нататък. Какъвто и порок да се припишеше на това тяло, все щеше ще да звучи достоверно. Вао! Казвай, за какво мислиш? За теб. Откъде си? От Русе. Не чувствам диалект. О, много усилия положих да го премахна. Ходех на курсове по правоговор, при логопед, дори се бях записала в една аматьорска театрална трупа. Императорът беше наистина изненадан. Защо? Понякога в диалекта има чар. Винаги съм искала да изглеждам дама. Нищо, че съм проститутка. Не винаги си била проститутка. Не разбира се, но винаги съм искала да бъда. Този път не беше изненадан, беше шокиран. Така ли? За пари. Един богат мъж може да ти даде повече, отколкото би спечелила за три курвенски живота. Аз не съм курва, вал, само проститутка. Каква е разликата? Нали си все с краката във въздуха? Не ли се направи, че не чува обидите? Вие, мъжете, сте много глупави, вал. Дори най-интелигентните от вас. За това страдате по разни курви, пропивате се, полудявате, самоубивате се. Курвата си е курва, буклук като всеки лъжец, джепчия и тем подобни измекяри. Този път императорът не беше нито изненадан, нито шокиран, той беше втрещен. А вие проститутките? И между нас има курви, но между банкерите няма ли? Обзалагам се, че на глава от населението вие сте по-големите буклуци. Валериан запали втора цигара, отида да се облече и се върна изгарещ от любопитство към това момиче с глава на ангел и тяло на весталка. Знаеш ли защо скри голотата си, Вал, не може да няма някаква драматична причина. Неподготвен за въпроса и императорът се скри зад софистика. Има. Нели се усмихна мило, в себе си нарече усмивката и тиха. Чу истината, но тя те дразни и дойде готов да спориш. Подсъзнателно чувстваш, че за разлика от голата жена, голият мъж не може да бъде убедителен. Ти май не си много тъпа. Курвите са тъпи, Вал. Лъжат, крадат любов, Слагат ви рога с такава тъпа гордост, сякаш разклоняват висящите градини на Семирамида, без да си дават сметка, че вместо вас опустошават себе си. А аз съм само проститутка. Не ли загаси цигарата си и го погледна с изгарящите си антрацитни очи? Не, Вал, наистина не съм тъпа, въпреки, че от търговска гледна точка е по-добре да те оставя да мислиш обратното. Императорът мълча дълго време, взрян в непроницаемото спокойствие на лицето й. Какво знаеш за мен? само това, което чух в руския клуб. И разбира се, каквото виждам. Нели се поколеба, но чувствайки очакването му продължи. Един от изови, банкер номер едно на андърграунда, мъж на Екатерина Изова, малко бебе, син, това е всичко. Различаваш ли мълва от истина? Старая се. С мен ще трябва да се стараеш много, момиче. Не си тъпа, видимо, не си лъшкиня, но май си горда, че си проститутка. Нели си наля кафе? Запали поредната цигара, качи краката си на съседния стол, сложи излишно тъмните си слънчеви очила. Всъщност съм студентка по журналистика. Бях омъжена за един глупак с мускули от Русе. Зарязаме заради една глезла с форт ескорт. Ще проституирам, докато не стъпя на крака. После ще му търся колая. За колко време ме наемаш, Вал? Да речем, един месец. Много ли е? Не, но ще ми трябват дрехи. Трябва да отскоча до квартирата. Императорът сложи бандитския си райбан, Очила, които бяха станали емблематични в подземния свят, натисна звънеца. Мадрец слизате снели в града. Купете дрехи. Тя знае какви и колко. Колкото трябва, толкова. А ти, пръста му се заби в челото на проститутката. Можеш да похарчеш колкото пари искаш, но като се върнеш тук, искам да видя външната ти представа за дамата. Звезда, звезда, звезда. Когато остана сам, императорът изтиска пет туби паста за зъбия квафреш смеси съдържанието им с рицина. Инжектира ги обратно в тубите, взе ги и повика банковата кола. Време беше да се заеме с бесния. Звезда, звезда, звезда. Кога е през конференцията, императоре? В понеделник. Жорж. Беше петък. Трябва да синхронизираме поведението си. Кой ще я води? Ти като президент на холдинга. От двете ти страни ще седнем. ДВД като юридически съветник. И аз финансистът на Кали. Сик, вис, Аполо корона, отказаха и по-добре. Ако седнем и на една пейка, поемаме солидарна отговорност и понасяме солидарна вина. Значи мен ще хвърлите на лъвовете, мръсници такива. Жорж, бесният изглеждаше силно разколебан, но през конференцията беше оповестена, медиите поканени официално и всяко отстъпление би се схванало от пресата като бягство от страх. Не е така. Жорж, двете хлъзгави зони, законност и финанси, ще поемем ние. Ако попитат как е създаден холдингът, брат ти лека му пръст беше единственият човек, който можеше да отговори на този въпрос. И тази шарада ще ги задоволи, трябва да ги задоволи, ако не да духа таратора. Нерон е мъртъв. Жорж се замисли. Така е да еба мама му. Ще видим. Искам в неделя аз, ти и ДВД да преценим всички опасни въпроси и да съчиним отговорите. Императорът отвори чантата си извади няколко листа и ги хвърли пред него. Това са, възможно, най-опасните въпроси. Жорж, зададени по най-провокативния начин. Прегледай ги, докато се изпикая. Императорът влезе в личната баня туалет на Зет си, имаше специална за гости и стиска своята туба аквафреш до обема на неговата, смени двете резервни в шкафа над мивката, прибрав на найлонов плик истинските опаковки изпика се и се върна в хола. Ако не знаех защо си написал тези въпроси, щях да ти разбия главата, Разсеяно каза бесният. Сериозно ли мислиш, че ще ме разпънат на такъв кръст? Разбира се, тогава от какъв зор ще се явим на тази скапана пресконференция. Императорът положи максимални усилия да овладее треперенето на ръцете си, да доведе гласа си до делничния, сух и служебен тембър. За да докажем, че няма какво да криеш от следствени финансови власти. Да да беше така, Жорж се усмихна криво. Мартине, налей по една водка. За мен иски. Императорът знаеше и виждаше, Чезет му е достатъчно заед с бъдещите провокации на пресата, за да схване нервното му напрежение. А когато и Мартин отклони поглед от него, равновесието му се възстанови напълно. Ние трябва да сме в непрекъсната атака. Кой избива хората на Кали? Кой изпрати убиец на Нерон? Кой е козелът? Кой подкрепи руската мафия? Има ли ескадрон на смъртта? И ако има кой го финансира, и те ще отговарят, така ли? Не, но въпросите ще бъдат зададени. Това е основното. Жорж. Ние не сме стадо добитък, поведени към скотобойната. В понеделник ще заявим официално, че ако не престанат ударите срещу холдинга, ще потърсим нови, нерегламентирани от закона средства за защита. Например, въоръжена самоотбрана. Бесният и Мартин избухнаха в едновременен смях. След като всички знаят, че ние сме нападателите, какво ти пука, какво знаят леваците, Жорж, попитай кой застреля Нерон, крушата Комшев, Гошомечката, малките и големите близнаци, прехвърли топката в тяхното поле и ги остави да се потят над отговорите. На здраве! На здраве! Бесният на екс-чашета и я подаде на Мартин да долее. Да опитаме зетми. Страхме е да не се изкараме по ангели от уния небесните. Тогава нашето чудо таничие. Затова свикваме през конференцията Жорж президентът Мухлю Изпълнителната власт Шайка гладни комсомолци Парламентът Сборище на Апаши Съд Следствие Митници Полиция Финансови и данъчни органи, мафия до мафия, а пресата е надянала сляпото домино и се занимава с вис, сик, кали и пирана и така нататък. Когато в тая шибана държава трите власти и институциите им заработят по демократичните правила на света, да дойдат да ни искат сметка, а до тогава да си ябават путката майна. Жорж се усмихна примирително. Така ли да им кажа? Ако се налага, да. Добре, императоре. Не се пали толкова. В неделя ще уточним подробностите. Боли ме главата. Стига за днес. Как е жена ти? Търси начин да ме скара с теб. Така ли? Защо? Налучква слабото ми място. Въобразява си, че ако го намери, ще се превърна в роб. За какво е роб? Малко ли слуги има? Не е достатъчно. Иска уязвим съпруг и любящ брат. Общо взето не знае какво иска. Жорж се намръщи. Чекотин, Валери. Кажи от мое име, че една твоя дума и потъва в дебрите на манастира. Няма смисъл Валериан императорът поклати тъжно глава. Ще изчакам да се увери, че злобата не е най-добрата политика. Звезда, звезда, звезда. Можеш ли да говориш, козел? Да, императоре. Сигурно си на голям зор, щом се обаждаш в три през нощта. Три ли е? Не забелязах. Къде е япончик? В базата на Нева. Пазят го хората на пас. Във връзка ли си с него? Запознахме се с нощи, императоре. Умен мъж и алчен и опасен. Какво иска? Главата на Бесния, Оливия Литовката и Милионите на Чорни. Предложи му първите две. Направих го. Не било достатъчно. За милионите претендират и шефовете на Братство на Яхола. Тия пък кои са? Евреи от Ню Йорк. Борис Нейфелд и Марат Балагура. В Америка са по-известни от Марлон Брандо. Насъска и нева срещу Братството. Алкала е свършил тази деликатна работа. Наш ред е да действаме. Не разбирам, Козел, какво става с Бесния. Утре сутрин започва да тече последния му пясък. Къде е Теди? Спасил се в Гърция. Защо е жив? Щом знаеш къде е? Жив е временно. А Мартин? Чакам го в козметичния салон. Поставил съм на майка му уши, носи и гърло. Бави се момчето или е надушило нещо? Ще се появи, каза императорът. В понеделник Кали дава пресконференция. Съобщи го телевизията, радиото. Има го във всички вестници. Никакви провокации. Ескадронът да държи далеч от София през Япончик, Пас и евреите от братството. Ще имам грижата, императоре. Заминали бесният, пред теб ще изникне тежък проблем. А именно, на кого да върнеш Оливия? На Япончик или на Морис Алкалай? Хамлето въпрос, козел. Ти как би поступил, Алкалай, срещу милионите на чорни? Япончик е персона Нонграта в Америка. Така и така ще се връща в Москва, да търси литовката от баща й. Умно, генерале предупреди центъра, щом му ударят камбаната на Зетми да пращат самолет за литовката. Една беля по-малко, мама, и да е ба фатална. Добре, козелът се засмя гърлено, задавено, емфиземно. Кога ще се видим, ваше императорско величество? След пресконференцията. Изчезвам за уикенда. Каналите са отпушени, складовете пръщят от стока, капаните са заложени. Имам законно право на двудневен отдих. Звезда, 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 не ли се появи облечена като Маргарет Тачър? Светло син костюм, тип блейзер, синьобели обувки, синя чанта. Беше положила дискретен грим, бледи, едва забележими, лаки и червило. Изглеждаше свежа и уханна като черна роза, сериозна, дори да лова, като че ли се явяваше на конкурс бизнес дама на годината. Валериан не подозираше, че е годна на толкова пестелив шик и го каза. Благодаря, Вал, този комплимент значи много за мен. Кротко промълви тя. Императорът не очакваше светски финес от една проститутка и скри зад думи на си изненада. Едно по едно ще ми покажеш целия си пазар, като на ревю. Целият пазар е на мен, Вал. Весело се усмихна момичето. Поиска да ти демонстрирам моята представа за дама. Не си казал, че трябва да те разоря. Негов ред беше да се усмихне. Изглеждаш прекрасно, не ли? Истинско удоволствие е да вечерям с теб. Лицето й посърна. Гледал ли си Прити Ломан с Джулия Робъртс и Ричард Гиар? Не, трябваше ли да съм го гледал? Тя е проститутка, той богат. Също като нас. Не искам да изпадам в инфантилни мечти. Имаш ли нещо против да се преоблека в мои дрехи? Не, не ли стана и излезе. Беше 12 часа, събота, 5 юни, езерото имаше цвят на кал, природата беше притихнала в очакване на буря. Извъня мобифонът. Къде си, Валери? Попита Катя. В провинцията. Кога ще се върнеш? В понеделник. Не можеш ли по-рано? Не. Жорж е болен. Императорът изтръпна. Какво му е? Да не е препил. Сигурно. Главоболие е повръщане. Не го държат краката. Махмурлук. Ще му мине, Катя. Ледена бира и вряла шкембе чурба. Класическо лекарство за болни като него. Сигурно. Катя мълча дълго. От мен ли бягаш, Валери? Не бягам, но и не бързам да се прибирам вкъщи. Детето не те е виждало две седмици. Ще те забрави. Ти ще имаш грижата да му припомниш кой е непознатият чичко. Зъл си, Валери. Зарежи големите приказки, Катя. Какво искаш? Да се върнеш. В понеделник след пресконференцията. Императорът изключи мобифона и извади батерията. Рицинът беше почнал да действа. Зарът беше хвърлен. Щеше да трови бесния поне десетина дни, а в това време беше най-добре, а и най-здравословно да стои на почетно разстояние от него. Появи се Нели в тишърт и джинси. Мадрец, заповяда императорът. Сервирай обяда. Сега ще се върна. Валери влезе в бункера на охраната. Ма как видя дрехите на момичето? Да, шефе, е, кимна командират на пехотинците. Измерваш всичко. Бюст, талия, дължина, всичко. Диктуваш числата на Йосиф Карев. Веднага след това да звъни тук. Ясно ли е? Да, продължи да кима той. Козелът се обади. Имал среща с полковник Продан Проданов. Моли да не ползваш номера от 2 до 4 днес. Императорът кимна и се върна в трапезарията. Заваля. Първите едри, тежки капки се посипаха на верандата, после връхлетя и бурята. Язовирът кипна, дърветата изтенаха, тръстиката полегна върху брега, огнени къмшици раздраха небето. Весело време. Обичам стихиите, ако съм недосегаема за тях. Да, императорът кимна замислено. Има нещо красиво в бедствието, дори в природното пиеха бял траминер, ядяха умерено от бандитското изобилие на Ангор, говореха малко и предимно общи приказки. Влезе мадрецът. Шеф е господин Карев на телефона в кабинета ви. Ти ли си Хосе? Карев се казваше Йосиф и се дразнаше от испанското произношение на името си. Продиктуваха ли ти номерата? Нищо не разбирам. Някакви талии, бюстове и тем подобни глупости. Не са глупости, кузен. Тръгваш по пазара. В бутиците. Най-скъпите купуваш всичко, от което се нуждае елегантна млада жена. Наемам консултантка. Искам пълен набор. От игла до конец. Ясно ли ти е? Не особено. Какво ще правя този битак? Ще го донесеш утре сутрин в Ангор. В 8 часа стоката да е тук. Ти луд ли си, бе? Ти ще бъдеш луд за връзване, ако не изпълниш заповедта ми. Това е заповед, Хосе. Ясно ли ти е сега? Горе-долу. Днес е събота да но се справя. Ако не се справиш, сърди се на себе си, и още нещо. Има едно лайно сводник Павел, петлюмовикът. Полицията го търси за двойно убийство. Косио блезерат да го намери. Той знае какво да направи с него. Не искам да чувам повече за този буклук. Действай. Гръм падна на отсрещния бряг на язовира и ги ослепи. Виждаш ли нещо, Вал? Все едно, че някой ми изгори очите. Опитай да предизвикаш сълзи. Никакви сълзи, не ли? Горят като въглени. Ще мине. Това беше кълбовидна мълния. Харесвам те. По-лесно ми е да ти го кажа, когато не те виждам. И аз те харесвам, Вал. Не искам да те лъжа. Страшно ми харесва света, който си създал. Отива ти да живееш в него. Сподели го с мен. Помисли за миг, но отхвърли тази мисъл като инфантилна. Искаш ли да се любим? После. Не говори така, Вал. Знаеш, че. Знам, прекъсна и императорът. И въпреки това питам. Искаш ли да се любим? Не ме разплаквай, Вал. За трети път те. Този път тя го прекъсна. Да, бурята ревна с нова сила. Потекоха сълзите, отвори очи. И по лицето на Нели се стичаха сълзи, но клепачите и бяха спуснати. Аз съм част от организираната престъпност, тихо каза той. Зная, Вал, играя трудна игра и опасна. Въпрос на шанс, рискувам затвор, дори куршум. Нели кимна едва забележимо. И въпреки това искаш да се любим. Да, осъдих петлю. Щеше да каже сводника, но преглътна думата. Ти си свободна, осъди го на смърт. Да, жив ли е? Утре няма да бъде. Отново ги натисна мълчание. Имитираха, че опиянени от природата са притихнали пред сатанинския грохот на бурята. Не ми показа петлю, вал високо, отчетливо, като от трибуна каза Нели. Един изрод по-малко. Императорът се надвеси над масата и целуна последователно двете ючи. Бяха сухи, като чели трескави. Звезда, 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 Бесният дава пресконференция конференция в понеделник, започна Пас. Има го във всички вестници. 10 сутринта в София Прес. Къде е това? В центъра Япончик. Ще присъстват повече Ченгета и разбойници, отколкото журналисти. Можем ли да го спипаме преди или след? Много трудно и само с помощта на Пентхус. Потърси го, търси го. Изключил е Мобифонът. Ще го намерим в барлогата му. За да проникнеш там, трябва да вземеш специалното му разрешение. Ще чакаме да включи апарата. Омръзна ми да чакам в тая шиба на България. Ориент, Япончик. Девизът е. Не оставяй днешната работа за утре, ако можеш да я свършиш в други ден. Как ще се доберем до Оливия? След възнесението на Бесния. Ще изтъргуваме скали. Значи ни трябват парите на чорни. Точно така и не само те. Трябва ни тоталното наличие на Орион Банк. Робери. Тук му викат грабеж. Точно така. Групите са готови. Едната водиш ти, другата аз. Кули, пиротехници, специалисти по алармени инсталации и секретни ключалки. Всичко е на лице. Кога е ударът? В 4 сутринта. Япончик се замисли. Какво толкова, щом се налага да крадем, ще крадем, Павел. Как са комплектовани отборите? Афганци. Само афганци и япончик. Твоят тим ще работи навън, моят вътре. Редно беше да решим този въпрос с жреби. Нямам време да ти обяснявам схеми, опасни точки, алармени капани. Ако настояваш, ще се разменим, но това значи да удара да не вдигнем глава от чертежите. Япончик махна с ръка. Не настоявам, Павел. Ни най-малко. Балагура и Нейфелд. Изпратих Сенка малкия да се увери, че заминават. Отплуваха ли? През париж за Чикаго. Защо Чикаго? Не знам. Сигурен съм обаче, че ти трябва да знаеш. Япончик грабна спейсфона и мълча с слушалката на охото, докато не го свързаха. Монгол Япончик съм момчетата от братството ще влязат през Охер. Чакайте ги на полето от Париж. После изключи апарата. С Бога напред. Павел. Ни пуха, ни пара. Отговори шефът на Нева. Звезда, звезда, звезда. Кой уби Стоян Боев, Козел? Попита следователят Проданов. Познаваха се от дълги години, но се мразеха от първия миг. Омраза от пръв поглед. Както пишеше в романите. Не аз всеки случай, но ти седна в стола му. Случайно пруди. За твое сведение, кариерата не е между моите пороци. Но те произведоха генерал. Теп, идвам ми да си изям пагоните. Козелът се усмихна хладно. Избягваше тази гримаса. Бяха го предупредили, че последствията от пластичните операции най-лесно личат при смях и гняв. Смяташ, че не заслужавам генералски лампази. Ти си престъпник, козел. Винаги си бил. Ако не беше попаднал в полицията, днес щеше да бъдеш най-търсения бандит в страната. Защо мислиш така, проди? Ако е удобно да попитам, аз съм следователят. Аз задавам въпроси. Аз приемам или отхвърлям отговорите. Второ питане. Кой уби генерал Стоян Боев? Козелът се надвеси над масата, пресегна се и впи пръсти във вратните му жили. Имаше железни ръце и в момента му причиняваше владяваща болка. Слушай ме внимателно, проди. Първо, аз не съм следствен. Второ, никой не е престъпник до доказване на обратното. И трето, последно, отнемайки любимата ти жена, аз се ожених за най-празноглавата курва, която съм срещал някога. Ти си в дълг, че те отървах от дълголетен душевен турмоз. Козелът отпусна хватката, запали цигара и се отпусна в стола. Казва и защо поиска тази среща и кой откъде е. Полковник Проданов изтърпя физическия турмоз с мъртво лице, не даде вид, че е изпитал болка. Камо ли унижението от безпардонното посегателство на ранга и на личността му? Кой уби Боев? Вероятно, нева. Въздушна атака. Намирисва на Афганистан, но това е импровизация на четири очи и само между стари приятели. Кой отвлече децата ти, ставаше лошо? Кой ти каза, че някой е отвличал момчетата, бившата ти жена. И какво поиска тая тъпа путка? Да ги откриеш и да ги върнеш. Да, защо не го направи? проди, Защо й е отказа? Как беше лафът? Стара любов ръжда, не хваща. Продано в кимна. Полина Пусна писателя живеем заедно. Този път козелът не издържа и избухна в луд смях. Извинявай, продане. С това трябваше да започнеш. Нямаше да кажа дума по ней адрес. дрес. Козелът избърса сълзите си с ръкав, овладядаха си маската. Желая ви щастие. След 20 години чакане. Това е Аморе Фуриозо, да еба мама му. Не предполагах, че си способен на толкова трайни чувства. Къде са момчетата, козел? Полковник, майка им е твоя, но те са мои синове избягвай да си вреш са при момчетата. Посегнеш ли там, ще ти скъсам газа, като едно време. Не си забравил, нали? Не, при подялбата на бившата му жена козелът го беше бил така, че продано лежа три месеца във военна болница с чупена ръка, шест пукнати ребра и комоциум. Не съм забравил, козел, нашата сметка е открита. Питам те като частно лице, кой отвлече момчетата. Защо ги освободи едно по едно? Откуп ли ти поискаха? Кой го плати? С какви пари? И ако не е за откуп, защо? Имаш ли връзка с Кали, Виз-2, Сик, Аполо, Корона и така нататък? Кой уби Дебелия и Боев? Кой, щом индианецът не е между живите, може да свитне от 100 метра Тодор Беров? Можеш да ми отговориш на четири очи. Съветвам те да го направиш. Откажеш ли, ще пееш на Развигор? Козелът беше вледенен отвътре, но спокоен, дори разсеян външно. Интересува ли те, кой запали Райхстага, а атентата в Болоня? или кой поддържа Хамас. Днес четох, че утрепали Янко Лудия в Будапешта. Интересува ли те кой? Сериозно те предупреждавам, Козел. И аз съвсем сериозно ти казвам да си ебаваш под майна. Дрислю, кръводрисък с пагони. Козелът прибра цигарите си, остави 200 лева под пепелника и стана. Бандит, викаш, продължи той. Прав си, аз съм номер едно в тази лъняна държава. Припомни си го, когато решиш да се набъркаш в съдбата на синовете ми. Обърна се и тръгна. Ще се видим в моята служба, господин генерал. Козелът свира мене, качи се в колата и потегли бавно. Излишната газ и резките маневри биха издали вътрешен смут. Той беше твърде печен гангстер, за да си позволи аматьорски изблици на чувства. Звезда, звезда, звезда. Лошо ми е, Мартине, изпъшка бесният. Лицето му беше жълто-зелено. Тялото плувнало в пот, краката не го държаха, тресеше го въпреки че термометърът показваше 28 градуса. Ще ти мине, шефе, вземи душ, пи бикарбонат в топла вода. Ще издрайваш всичко. После с орган за затягане, 8 часа сън и ще бъдеш о, к. Не, бесният поклати глава. Не съм болен. Нерви. Като в Париж. Страх ме е, че ще се повтори оная криза. Да викна Сашо Алексиев. Еби майката на докторите. Да го духат. Какво ще ми каже? Не пи алкохол, кафета, яш редовно, спи, не се ядосвай. Всички са еднакви педерасти, като от една майка родени. Къде е Оливия? Чете в градината. Викния. Не, аз ще изляза. Бесният стана залитайки, хвърли халата, пижамата и влезе под душа. Напари се, после пусна ледена вода, освежи се, почувства се по-добре. Излезе от ваната, обръсна се, измиси зъбите и похавлия, и по сабо отиде при литовката. Болен ли си, Жорж? Оливия вдигна глава от книгата, четеше Уърлуинт от Джеймс с Хавел и пиеше чай направо от термоса. Пиеше по три дози Ерл Грей на ден и взимаше луминал за приспиване. Не съм вред нещо. Може да съм болен, по-вероятно да съм изтощен от нерви. Бесният се засмя с дивия си смях. И от любов по тебе. Ако хвърля топа, диагнозата ще бъде Оливия Алкалай Семерди, Япончик и така нататък. Литовката. Тогава би трябвало да цъфтиш от здраве. Гавриш ли се с мен? Гавра за гавра. Жорж. Блед си и зелен. Ти си отровен. Кой ще си играе да трови такива като мен? Жорж се отпусна на пейката, запали цигара, кръстоса крака. За нас и куршумът е благоволени. Оливия мълча, загледа на лошото му, белязано лице. Като наказание Божие стоят тези белези. Побърза да отклони очи. Появи ли се япончик? Чакаш ли го бляд? Обзе го бяс. Очите му плувнаха в жълта матилка. И аз го чакам, твоя шибан руснак. Ще го транжирам на съставните му части, само да има глупостта да се мерне от някъде. Зави му се свят, пред очите му заскачаха звезди, кръвта изтече от главата му и той се свлече до пейката. Мартин, извика Оливия. Жорж припадна. Отровен е. Викайте лекар, докато не е фатално късно. Звезда, звезда, звезда. Нева застреля трима от Орион Банк, упои други трима и около вас с белезници останалите девет бодигарда. Мократа операция мина тихо и чисто. Отвориха всички сейфове, касите в паричния салон, но събраха едва 248 000 лева. Милионите на чорни. Попита япончик, скрит зад полицейската си маска. Попаднахме на фалирало предприятие, отговори Павел Пас. Отбой! бой! Нямаме работа тук. Напуснаха, както се бяха появили, ято скакълци опустошили всичко след себе си. Зарязаха една по една крадените коли, качиха се в своите, също крадени, но в чужбина. И се разпръснаха из града, за да се съберат след 24 часа в мечета дупка, както наричаха барлогата си. Япончик, Пас, Сенка малкият и шофьорът тръгнаха бавно към търговския център на града, паркираха пред Шератун, прекусиха площада и влязоха в стрипти с бар Париж на Солонска. Щяха да изчакат сутринта. Носеха само личните си револвери, костюми, маски тежките ак, взривните материали и парите, бившите афганци щяха да скрият, докато мине полицейската пошилка. Извъня спейсфонът. Япончик, Вадим Драч те безпокои. Кажи, Монгол, няма следа от Нейфелд и Балагура. Нито в Нью-Йорк, нито в Чикаго, нито в Атлантик Сити. От Европа други полети за източното крайбрежие няма. Какво искаш да кажеш, солдат? Разочароваш ме. Разчитах на теб като на себе си. Проверих летищата в Цюрих, Мюнхен, Берлин, Мадрид, Виена, Лондон, Париж, Будапеща и Прага. Борис и Марат не са купували бордни карти за Америка. Остават ли Белград, Стокхолм, Осло и Копенхаген? Монгол. Излишно лутане, Япончик. Взели са самолета от Цюрих за Атина. Предполагам, че отново са при вас. По-добре от нищо, Монгол. Ще ги потърся в София. Дръж потоко Кенеди и Охер, ако случайно им скимне друго. Япончик прекъсна връзката братята на Ехова са някъде наоколо. Ще изпълзят на слънце, каза Пас. Все някога. Влизаха в бара. Нямам търпение, паша. Още утре цялата войскова наличност на лов за тези еврейски лайнари. И търси касата на Майкъл Чорни. Без този ключ вратите към Оливия и бесния са затворени. Дива музика ги удари в ушите. Стриптизьорките се въртяха на железните оси, въпреки че беше празно и хладно като в гроб. Чорт и утре е ден. Пие ми се, Павел, ще се забавляваме в тази балканска клоака. Звезда, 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 Теди набра кода на България, на София, на ескадрона и зачака. Генерал Жаров, моля. След десетина секунди чу. Командир на отделение 1113 слуша. Здравей, козел. Командирът мълча няколко секунди. После гласът му прозвуча бодро. Мараба, Теди, къде си копеле смахнато? Далече, приятелю. Достатъчно далеч от шибания ти ескадрон, и достатъчно близко, за да ти прегриза гърлото. Що за кръвнишки мараци? Теди, знам, че си Фатина, моето момче. Тогава знаеш повече от мен. Козел, младият скот си изхили. Свикваш ли с новата маска? Имам ли друг избор, шемпионе? Новото лице е като гърбицата до гроб. Да не се обаждаш да ме каниш на погребението на Аркидяконо. Отдавна гние, чешкият гражданин Петър Мусил. Лека му пръст. Ще запаля една свещ до вечера. Какво има, Теди? Едва ли се обаждаш да се осведомиш за здравето ми? Разбира се, не. Козел, имам две сведения. Оценявам ги по 10 000 всяко. Първото е важно за теб, второто за япончик. Козелът изтръпна. Да чуем информацията, момче. Ако е ценна, няма да се циганим за мангизи. Бива си е информацията, генерале. По обратния ред, япончик търси Борис Нейфелд и Марат Балагура. Аз знам къде са, кога ще влязат в страната и как. Ито дарение е сурт. Струва си цената. Както казват американците. Може би. Другата сделка. Синовете ти са в Синсинати, Охайо. Лианер Рузвелт Колич на Даянайси Савеню. Сякаш Господ беше отредил половината от времето на телефонните разговори по света да минават в мълчание. Паузи на страх, на любов, на мъка, на ярост, на отчаяние. Много ли ме мразиш, Теди? Аз съм на чувствата козел. Понятия родители приятелство, любима жена. Нищо не ми говорят. Предлагам бизнес, приемаш ли го? Да, как ще си вземеш хонорара? Ще стигнем и до там. Аз съм в един бар, сам. Барманката има най-големите цици в града, къде бях в Атина Май. На стереото се върти един стар хит на Били и Джол. и съча и Лонли Уърт. Знаеш ли го? Не, и не виждам връзката. Ой, козел. Били Джоел пее честност, каква самотна дума, не глупава, наивна, празна, отживяла, а самотна, генерале. Наистина, честността е самота, съвършената, библейската духовна пустиня. За какъв хуй са ти тия попски дивотии, Теди? Какво общо имат те с моите момчета или с шефовете на братството? Прост човек си, козел. Може да си най-големият снайперист в света и най-страшното корумпирано ченге поне на полуострова. Но главата ти е празна. През ушите ти се разминават мусони и пасати, като в открито море. Прегради никъде никакви. Ясен ли съм? Да, сега ми обясни смисъла на задълбочената си лекция. Нейфелд и Балагура Козел са перфектна стока. Ти ще предложиш главите им на Япончик и живота им на Алкалай. Пазарлъкът ще надхвърли 100 бона в зелено. Ти ще ми подхвърлиш една пета и някой друг ще откупи момчетата. Така ли ще процедираш, генерале? Козелът отново унемя. Добра идея, Теди. Имаш ли начин да контролираш сделката? Не. Честността и аз сме двете най-самотни понятия в света ще трябва да приемеш на доверие сумите, които ще предложат Япончик и Алкалай. Ще помисля тогава. Забравих да ти кажа, че момчетата бяха в колежа Лиана Рузвелт. От теб зависи да се върнат обратно. Ще те убия. Теди, изпъшка козелът, но младият скот не му позволи да довърши ужасната си тирада. Не ме засипва из празни приказки, козел. Ще ти се обадя утре по това време. Искам двете цени. Ще ги обсъдим разумно и внимателно. И още нещо. Имаш 24 часа да намериш отговора на един въпрос, може би най-важният генерал Жаров. А именно, кой уби Негара Елтън Фокс и къде е трупът му? Самотният ти честен отговор на този въпрос е пряко свързан с съдбата на децата ти. Теди изключи. Козелът скочи разтреперан, плувнал в пот, но знаеше, ако не всичко, то поне по-голямата част от истината. Бесният държеше синовете му някъде в Охайо чрез братята на Елтън Фокс и негърската мафия. Не знаеше нито в кой град на щата, нито кой е убиецът, нито къде е трупът. Звезда, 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 Козелът е козелате. Слушам те, генерале. Синовете ми са в плен на бесния. Някъде в Охайо. Ти ли си разменната монета? Не. Братята на Елтън Фокс искат името на убиеца му и местонахождението на трупа. Бесният е пътник, козел. Неадекватен и слабоумен. Кой друг знае подробностите? Асенсио змеят има и мунякът. Но както знаеш, знам, нервно го прекъсна командосът. Друг, императорът се замисли. Може би Мартин? Точно така, останаха Мартин и Бесният. Трябва ми веднага. Имам 24 часа за отговор. Бесният, Мартин, не преди леталния край на шефа му. Аз имам срок. Не. Това е последната ми дума. Ударят ли камбаната на бесния, аз лично ще ти дам слугата му. Поискай от срочка 100 часа козел. До тогава небето ще се изчисти. Звезда, звезда, звезда. Господин Алкалай, Пентхаус ви безпокои. За мен е удоволствие, генерале. Слушам ви. Познавате ли Борис Нейфелд и Марат Балагура? Да. Имам предложение да ги предам живи на вас или мъртви на япончик. И двете цени подлежат на обсъждане. Искам ги живи, Пентхаус. «Веднага! Какво ще струва услугата?» «Срама е, господин Алкалай. Оценката е космическа. 500 000 долара». Алкалай мълча повече от 15 минути. Козелът беше сигурен, че някъде в друго помещение разискват цената. «Пентхаус, слушам ви. Не можем ли да спестим половин милион долара?» «Не е във възможностите ми, господин Алкалай. При опит да оспоря откупа, братята на Яхова ще бъдат предадени на япончик. Студени!» Кой ви е говорил за това братство Пентхаус? Посредникът на левантийската мафия, известна като лъвовете на Тива. След нова пауза, шефът на КГБ каза: Не ми е известен такъв андърграунд. Какъв е етносът? Смесен Ливан, Палестина, Кипър, Крит, Турци, Лази и ислемистите от Егейска Македония. Цел за сега пари после власт. Ясно! Как да ви преведа сумата, Пентхаус? По куриер в Кеш в купюри от 1 до 100. Поредна пауза и... Изпращам личния си самолет и специален ковчежник. Посрещнете го утре в 14 часа на аерогара София. Представете се по документи. Разбира се, поемате лична отговорност за Балагура и Нейфелд. Разчитайте на мен, господин Алкалай. Ще задържа самолета 100 часа. При обратния полет, братята на Яхова ще бъдат на борда. 15-то римско. Вместо за пресконференцията, Георги Изов, бесният потегли за Ада императорът беше пресилил дозата и вместо за 10 дни ликвидира зет си за 3. Ако Богът беше разума, а дяволът чувствата, наделя Богът, но избухна сатанински взрив на емоции и заля държавата като потоп. Тази смърт докара пресата до истерия. Най-чистата радост е злорадството. Пишеше в романа «Студен огън» и вестникарите многократно потвърдиха тази сентенция. Изпитвайки панически ужас да пишат за Нерон, а после закали, приживена вълка и бесния, след смърта им, когато всяка заплаха от отмъщение отпадаше, рицарите на парото дадоха воля на необозданата си фантазия и в пресата се развихри, такаваше Херазада, каквато дори авторът на споменатия роман не би дръзнал да лансира. Българската мафия стана филиал на Световната. Нерон на Коза Ностра, Камората, Якудза и така нататък. Вълкът, личен приятел на Джулио Андреоти, Тото Ринна, включително на Франк Синатра и на скоро починалия Дин Мартин. Наркотрафикът, уражейният трансфер и движението на проститутките с налудничеви подробности бяха обявени за кюстендилска връзка, действаща от Хонг Конг, Тайпе, Шанхай и Макао през Европа и щатите до Богота, Кито, Асунсион и Валпарайзо в Чили. Новинарите, като чили предупредени за скорошната кончина на Бесния, бяха готови с версии, полуистински и напълно измислени подробности за връзките на покойните братя с Крушата, Италианеца, Кроки, Малките и Големите близнаци, Мечката, Комшев Кудев, Кимбата и прочие и прочие мъртвци. Списъкът беше приспивно дълъг престъпленията, импровизации, екзекуциите им от сълзливи романтични клишета в стил Шершела Фам при жените журналисти, до кървави американизирани екшени, при мъжете. Абстрахирайки се от вестникарската помия, фактът си оставаше факт. Бесният беше мъртъв и както императорът, така и е всички величия или пигмеи в тази държава трябваше да се съобразяват със смъртта му или поне да я имат предвид. Жорж Изов Бесният, подобно на брат си Нарон Вълка, беше живял така, че след него нищо в България нямаше да остане същото. С по-голяма лекота и по-малко сътресение страната би преживяла смъртта на президента, председателя на Народното събрание на министър-председателя, отколкото на негово превъзходителство гангстер номер 2. При на вълка никой и не помисляше да му оспорва първопрестолието. Банките внос, износа, за страхователното дело, курортният тур, операторски бизнес, дрога, легален, полулегален и нелегален комар, проституция и оръжие, всичко беше монопол на кали. Бесният и хората му имаха интереси в зърнената, захарната, тютюневата и зеленчукова търговия, в петрола, в цветните метали, в желязото, държаха вноса на автомобили, електроника, петрол, контролираха входа и изхода на кремиковци, древния плама. Нефтохим, Дълбет, дзов Стара Загора, завода за полупроводници в Правец, завода за нестандартно оборудване в Радомир, Булгарплот, Агроимпекс, Електроимпекс, Фармахим и така нататък. И така нататък. Сега това чудовище кали беше обезглавено. Предстоеше кървава война за късове от поваления колос. Предупреденият е въоръжен, казваше Козелът, но императорът не само, че беше предупреден, нещо повече, той беше режисьор, постановчик на събитията и само от коража и волята му зависеше дали ще овладее пороя или стихията ще го отвлече, като звездно известните за три дни, покойни бандити, забравени окончателно и завинаги. Нямаше ли законен начин да се справите с подземния свят? Попита Валериан на първата им среща. Опитахме, беше отговорил Козелът. Обърнахме се към Интерпол за помощ. Имат стари, излезли от употреба разработки и технологии, които на нас ни вършиха идеална работа. Достатъчно беше да ни дадат чипове за вносните коли и спътникова връзка за проследяването им. В рамките на три дни щяхме да откриваме всеки краден автомобил и бандитите да обявят гроздето за кисело. Поискаха непоносима цена. Обърнахме се към Световната банка. Отговорът беше отрицателен. Не бързай, императоре! ООН е обявил наркотрафика за враг номер едно на човечеството. Американците, които дават основните средства на Интерпол, са най-потърпевши от разпространението на дрогата и най-чувствителни към изтравяне на подрастващите поколения. Цял свят знае пътя на наркотика. Колумбия през Барбадос, Хондурас, Мексико до Л.А. Или през Куба на Кастро за всички полиси на източното крайбрежие. Янките хвърлят милиарди долари за космическо проследяване на трафика, но Интерпол – който де-факто е тяхно поделение, отказа да финансира прочистването на източния път, който тръгва или от Голден Трианкъл в Бирма, или от Пешевар, Афганистан, или от Анадола, но задължително минава през нас. Специалната полиция се оказа неподготвена и безсилна да затвори границите. Нерон Вълкът на души разградения двор изби няколко транзитни куриери и пое контрабандата. Отново се обърнахме към Световната банка. Цялата и е фирма гласи Световна банка за подпомагане и развитие. Подпомагане на кого? Развитие на какво? Искаш да кажеш, че Интерпол и банката стимулираха пръкването на андърграунда. Беше попитал императорът. Не искам да кажа, доказвам го, изрева козелът. Лицето му беше открит пулс, гласът му клокочещ вулкан пред изригване. Очите – лазари на отчаяние и ярост, но и на насилие. Безрезервно, безпределно, безпаметно. Оръжие Американци гинат в Ирак, Виетнам, Куба, Никарагуа, гранада с оръжие, произведено в лък и контрабандирано по цял свят от Кинтекс, Конко, Мулти и така нататък. Ревът с крокодилски сълзи, че децата им мрът от български калашников, че сме държава, подкрепяща световния тероризъм. Поискахме от Интерпол контрол върху всички пристанища, летища и гранични КПП-та на страните, с които имаме дипломатически и търговски връзки. Букмейкарите им предложиха схема, непосилна за държавния бюджет не сега, а до края на 21 век. Отново се обърнахме към Световната банка. Поискахме среща с борда на директорите и изпратихме на наши разноски представители във Вашингтонската и Централа. Знаеш ли какво ни отговориха, императоре? С две думи смисълът беше – ние общуваме само с финансови гиганти. Един ден Нерон Кали Вис Сик Аполо Мултигруп – и така нататък ще бъдат достатъчно мощни, ще обърнат гръб на организираната престъпност. Тогава ние, Световната банка, заедно с тях ще унищожим уличната престъпност, трафика на наркотици, оръжейния бизнес и така нататък. Някой ден, а до тогава, световния капитал и техните ченгета от Интерпол са главната причина в България да съществува толкова мощен андерграунд. Това, което не виждат обаче, е, че плодовете на тяхната съидба ще оберат КГБ и комунистите. И прехваленият демократичен Запад отново ще изяде дървото. Казах им го, празни погледи. Затластели мозъци и екстра костюми. Слух 0. Делови разговор с социалистическа радиоточка. Тогава осъзнахме нуждата от ескадрон на смъртта. Щом не ни допускат в опазването на световния ред, поне да опитаме да защитим собствените си деца. Звезда, звезда, звезда. Имаше още една причина – Световната банка и финансовите колоси да не желаят стабилитета и спокойствието на България. Предстоеше раздържавяване и приватизация на индустрията, но и на земята. Масовата приватизация, като всяка атракция за претовчедушна тълпа, беше протекла като скучна опера с солисти от Старчески дом, глух оркестър и пиян козирката диригент-комисар, но предстоеше касова приватизация – а император Валериан беше от малкото истински специалисти, които и знаеха, и виждаха какъв поголовен грабеж се задава. Звезда, звезда, звезда! Валери, Жоро умря! изкръщя Катя по телефона. Не дрънкай, идиотщини! Успя да имитира паника. Какви ги дрънкаш, идиотко? Умря, умря, умря! виеше кучката му с кучка. Не се събуди горкият. Умря горкото ми, братче! Дай ми Мартин! сухо заповяда той. Викни Мартин! Веднага. Шефът на бункера беше до нея и взе апарата. Какъв е той ужас, Мартине? Почина Жорж, господин Изов. Открихме го мъртъв в леглото. А Оливия спеше до него. Не почувствала смъртта. Издъхнал в съня си. Съобщихте ли някому? Не. Мартин изплака. Само на вас. Нито дума. Идвам. Не викай цигуларите. Всяко движение на хора сега ще бъде подозрително. Добре, господин Изов. Чакаме ви. Да подсиля ли кортежа. Имам достатъчно охрана. Идвам. Случило ли се е нещо? Плахо попита Нели. Зет ми умрял. На сън. Валериания целу разсеяно. В хола има подаръци за теб. Чакай ме тук. Ето ти този мобифон. Твое. е. Ще ти се обадя, когато мога. Звезда, звезда, звезда. Козел, време е за Мартин. Бесният е мъртъв. Отлично, императоре. Не забравяй, че текат моите сто часа. Няма да забравя. Пътувам към бункера. Ще пратя твоя човек в Мираж. Чакай го по пътя. Ще опитам. Кой ще поддържа връзка? Аз. Влизам в София. Мартин е главната ти грижа, генерале. Звезда, звезда, звезда. Макак, императорът те безпокои. На вашите услуги, шефе, раболепно отговори бандитът. Къде е пехотата? Под ръка. Сега е 9.32. В колко часа можеш да доведеш отбора в Мираж? Макакът се замисли в три след обед. За сигурност, Шефе. Път е всичко се случва. Три. Три. Действай. Но три не значи три и една минута. Искам всички начало с Коси блейзера, калвача, Райко кръвта, Валио Пуйката. С пълна артилерия. Ще изпълнявате заповеди само от мен. Ясно ли е? Да, шефе. Ако трябва, ще летим, но в три ще бъдем в мираж. Звезда, звезда, звезда. Мартин го посрещна на входа но императорът го зашемети с въпроса си. Кой екзекутира Елтън Фокс? Карамански, машинално отговори шефът на бункера, едва въздържащ сълзите си. Защо? Поръчка на пирана. Сега хеликоптерът е в ръцете им. Сигурен ли си? Мартин Кимна. Змеят издъхна три часа по-късно. Карамански вдигнал ромска засада. Жоро Черният водел хамарите. Пирана му обещала тютюневия бизнес. Къде го погребахте? В Чекотин посадихме два бора вляво от манастира. Добре, спокойно ли е тук, като изключим жена ви? Доктор Алексиев и даде успокоителни. Сега спи. Къде е Сашо? В хола господин Изов. Чака ви. Звезда, звезда, звезда. Императорът влезе в банята, пусна водата, смени отровните пасти, а квафреш с нормални, съобщи на козела, кой е убиецът на летеца Негър, къде е погребан и влезе в хола на Бесния. Какво става бе, докторе? Как можа да издъхне на сън прав? Здрав 30 годишен мъж. Джерман Валери, отговори неврологът. Беше обзет от бесове. Изядоха го отвътре. И това го казващи ти, медикът. Алексиев издуха дима, отпи от виното. Когато медицината е безпомощна, обръщаме очи към Бога. Но Джерман е сатаната. Той беше самият Джерман. Докторът беше мъртво пиян. Задуши се в собствената си жлъчка. Сатаната се задуши от непоносимата смрад и напусна убежището си. Аз го прогоних оттам, помисли императорът. Мартине, обади се на ДВД, да дойде веднага. Смъртният акт ще бъде издаден с утрешна дата. Имаме един ден да изправим кали на крака. Постави ли заключение, Сашо? Имаш ли диагноза? Докторът си изхили пиянски. Имам, разбира се, Джерман разруши последната си връзка с Бога, тленното тяло. Но, в смъртния акт ще бъде записано масивен заден инфаркт на Милкарда Звезда, звезда, звезда. Аз поемам кали, ДВД. Адвокатът кимна. Резонно е бизнеса да остане в семейството, господин Изов. Запазвам ли функциите си? Няма да променям нищо, но ще те държа далеч от делата. За твое добро. Искам всичко. Не само това, което знаеш, но и това, което предполагаш. Ясно, адвокатът се усмихна. Информацията в компютъра на Жорж е за предсветия си нот. Истинската е кодирана в един от моите. Сделка ли започваме? Пази Боже! Всичко е на ваше разположение. Спестявам ви време. Когато решите, ще ви въведа в секретния офис на Кали. Колко души знаят за съществуването му? Вие, Мартин и аз. Императорът се замисли. С коя къл се натисна в андърграунда? ДВД. Това беше цената на живота ми, кротко отговори адвокатът. Аз ще те извадя на светло възразяваш ли? Напротив, мислех да моля за тази. Жизнено важна услуга. Имаш я ДВД. От теб зависи дали ще бъдем, приятели. Трябва да видя жена си. Подгответе смъртния акт с доктор Алексиев. С утрешна дата. След 20 часа трябва да уведомим и конкуренцията, и пресата. Звезда, звезда, звезда. Катя си беше взела куче. Малък Мител Шнауцер. Сивочерен на цвят, с брадата на Енгелс, Изподлите очички на Лавренти и павлович Берия. Захапа го. Валериан го грабна за козината, изхвърли го на балкона и затвори вратата. Кати излезе от банята гола, мокра, изпосталяла като кучка след бесовица, противна като престояла храна и чужда като хилядите безлични жени, които тъпчат безсмислено тази робски търпелива земя. Моите съболезнования, хладно каза императорът. Само това ли имаш да кажеш? Кати облече пенюара нави пешкир на косата си и седна. Брат ти е мъртъв. Трябва да свикваш с тази мисъл. Свикнах, кимна Катя. Умряха всички, които ме обичаха. Сълзите рукнаха от очите й. Всички. Престани да се самосъжаляваш. Отекчено я прекъсна той. Смъртният акт ще бъде издаден с един ден за къснение. Имаме нужда от време, за да овладеем холдинга. Имате или имаш? Все едно. До утре на обяд нито дума никому. Катя кимна през сълзи. Докторите откриха ли от какво е починал? Инфаркт. При този живот, това не е изненада, поне за мен. Ще го погребем в петък на обяд в Кюстендил. Беше едва неделя. Какъв е този гаден палаш? Захапаме заглезена. Сега то е единственото живо същество, което ме обича. Императорът стана мълчаливо и напусна дума си. За последен път влизам тук. Качи се в Мерцедеса и се върна в офиса. Утре беше през конференцията, която не можеше да отложи, беше късно вече, а целият огън на вестникарската артилерия щеше да се стовари върху него. Звезда, звезда, звезда. Готов ли си, козел? Частично. Теди. Фокс се убит от един мангал. Жоро Черния. Поръчка на Иво Карамански. Глупости. Това беше и моята реакция. В дъното е пирана и штурмовия хеликоптер. Негърът е погребан до стените на Чекотинския манастир. Знам точното място. Ако майка му дойде в София, ще й предадеш ли останките. Тази част на сделката е гарантирана. Внимателно ме слушай сега. Утре сутрин Алкала изпраща половин милион зелени за Нейфелд и Балагура. Живи! След 100 часа братята на Яхова трябва да са на борда на личния му самолет на път за Москва. Парите ще ги получа срещу честната си дума. Срещу самотната си честна дума, че япончик остава с голху и в ръка. Какво ще правиш с той афганец, козел? Дай ми Нейфелд и Балагура прати човек за парите, върни децата в колежа. Тогава може да ми остане време да се заема с нева. Павел Пас и другите сволочи. Теди мълча много дълго. Пораснал си, козел. Добре се обядва с теб. Тази вечер момчетата ще бъдат в пансиона. Чакай сигнал. Утре изпращаме евреите. Ще ги придружава мой човек за зеленото. Ще ти се обадя, когато разбера кога каца в София майката на Елтан Фокс. Теди, кажи. Обядът не е свършил. Десертът предстои. Бесният е мъртъв. Не! О, да! За сега дискретно. Утре ще гръмне пресата. Теди немя. Дори дъхът му не се чуваше. Козел, преглътнали смокинята, малкия. Утре, евреите ще дойда аз. Звезда, звезда, звезда. На свой ред бесният легна в земята черната. При родителите си Нерон, вълка Лидия. Оставаха Кати и сина ти, който всъщност беше не им племенник и с рода им щеше да бъде свършено за винаги, за радост и спокойствие на враговете. Живи приятели вече нямаха. Последният беше Мартин, но не го щяха да открият помиризмата след някой и друг ден. Козелът го беше хвърлил мъртъв в мазето под козметичния салон на майка му. Звезда, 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 това, което не знаеха ни императорът, ни козелът, беше, че Мартин преживя още близо час с два куршума в сърцето и черния дроб и една контрола фронтално в гръкляна. Здраво момче беше бившият шеф на бункера и положи на човешки усилия да се измъкне от гроба си. Когато се увери, че умира, измъкна паспорта, златния паркер, подарък от вълка за 22 ия му рожден ден и написа епитафията си върху единствената легална връзка с държавата. Майка му, която го откри случайно, прочете. Приживе на всички в устата ви срах, серете и вие на гроба ми без страх, че мъртвец от гроба не може да се вдигне, серящия гъс с хуй да достигне. Мартин беше завършил българска филология и тайно, много тайно пишеше стихове. Майка му прочете четиристишието и припадна. Като се свести, скрипа спорта и повика полицията. Минаха месеци, когато събра сили да го разгърне отново. Погледът и попадна на две думи, които на пръв поглед нямаха смисъл но тя ги запомни за винаги. Преди да издъхне Мартин, беше написал Козелимпер. Звезда, звезда, звезда. Днес е през конференцията на Кали, каза Пас. Кой ще я води? Шефът на банката. Ваперян Изов, япончик. Женен е за сестрата. Знам. Набери го. Пас безропотно изпълни молбата заповед. Господин Изов Вячеслав Иванков ви безпокои. Приятелите ме наричат япончик. Чувал съм за вас. С какво мога да ви услужа? Търся жена си и мейнфрейма на Майкъл Чорни. Коя е жена ви? Оливия Алкалай Семерди. Според буквата на закона не е моя съпруга, но живеем заедно. И тази клюка не ме отмина, господин Иванков. Оливия напусна Кали, придружена от генерал Иван Жаров. По мои сведения днес лети за Москва. Япончик позеленя от бяс. Но брои стой продължи, колкото може повнимателно. Козелът искате да кажете? Това е прякорът му, господин Иванков. Предадох госпожа Алкалай с облегчение. Бихте ли ми дали номера му? Един момент. Императорът запуши слушалката с длан, намигна на козела. Япончик ще те потърси след малко. 088 върху 6010. Моля, не казвайте кой ви е дал GSM-а. Разбира се, господин Изов. Какво знаете за Майкъл Чорни? Регулярната фискална информация. Получавам я като президент на банка. Къде е заложен Мейнфрейма? В банка за екологическа профилактика задържат авуарите по обслужване на несъбираеми вземания от банка за земеделски кредит. Беп, това е банката на ескадрона на смърта. Вие го казвате, господин Иванков. Ще бъда откровен с вас и до мен са стигали такива слухове. Ясно? Пак ще се чуем, господин Изов. Благодаря за информацията. Моля, беше удоволствие да ви съдействам. Императорът изключи и се обърна към събеседниците си. На масата в бункера се бяха разположили Йосиф Карев, Теди и Козелът. Косио Блейзерът беше поел бункера. Мадрецът оставаше негов шофьор, калвачът личен бодигард и шеф на охраната. Всеки момент трябваше да пристигне маршалът на пехотинците, макакът, да разпредели вътрешната и външната охрана. И животът в холдинга да потече по старому. Време е императоре. Къде е ДВД? Ще се видим в София Прес. Адвокатът няма работа в холдинга. Къде е Оливия Козел? я. Япончик, трябва да я търси в Москва. Какво обяснение ще дадеш на баща й? Козелът показа среден пръст. Лицето му беше решително зло. Лице на войник, тръгнал на война срещу целия свят. Такъв залкалай. Калай. Да си е бават майката разника Гебета, еврейско лоби, Нева, Криша и така нататък. Тук е България, императоре, а аз български генерал. Оливия, знае ли? Тя е моя жена. Императорът се усмихна. Не станахте ли много претендентите? Никога повече не казва и това. Добре, козел. Забрави. Мобифонът издранча. Макака и пехотинците бяха поели вахтата. Вече спокойно можеше да каже, че владее холдинга. Теди, заминаваш за Америка. Ще откриеш офиси и на двете крайбрежия. Използвай негрите. Те са естествен враг и на братята на Ехова и на Криша. Къде ще ситуирам резиденцията? Синсинати, Охайо, на половин път между двата бряга. Щом наема човек с бревет, ще ти пратя честната. Искам до една седмица да си в щатите. Теди кимна. Това е всичко, господа. Време е да се явя пред журналистите. Днес ще обявя пълното легализиране на холдинга. Ведър смях се разнесе в бункера. Не се смейте, момчета. Сега ще им хвърля прах в очите, но в следващите две-три години ще изкарам целия бизнес на слънце. Наркотиците и оръжието. Не е наложително мръсната стока да се появява в страната. Императорът стана и излезе. Ограден плътно от охраната, с цигара в устата и ръце в джобовете, той наистина беше заприличал на коронована особа. Звезда, звезда, звезда. Два дни след погребението на брат си, Катя се върна от Кюстендил. Беше останала да види някои съученички, но и доскуча в еснавското благополучие на затластелите, многодетни приятелки и побърза да си тръгне. Беше 9 часа вечерта, вторник, когато отключи вратата. Брик извика тя. Кучето не се появи. Къде си се сврял, моето момче? Ела да видиш какви лакомства ти е донесла мама. На масата в хола имаше бял лист и писалка. Катя седна и се зачете. Беше договор. В развода, който Валериан и Зов започваше срещу нея, трябваше строго да се регламентират отношенията им. Екатерина и Зова получаваше месечна доживотна издръжка. Апартамента, вилата на брат си Жорж в Симеоново, кола с шофьор, и покриване на всички разноски по имотите и издръжката на сина племенник, който Валериан Изов щеше да разсинови чрез съда. Катя се задължаваше да приеме развод по взаимно съгласие и завинаги се отказваше да се меси, интересува или влияе върху делата на Кали Холдинг. Мръсник, изкрещя тя. Господи, какъв мръсник! Цървул от бресница. Император Валериане, очите ти ще избуда мръсно копеле. Тогава погледът ти попадна на бюфета между старинния часовник и една китайска ваза, подарък от покойния Нарон за сватбата й, се мъдреше изцъкленият Митъл Шнауцер. Препариран и вчесан от веща ръка, той изглеждаше почти като жив. Катя не беше чела кръсникът на Марио Пузо, не знаеше нищо за жребеца Хартум, нито кой отряза главата му, нито по чия поръчка, но след като гледа онемяла десетина минути бившето куче, подписа договора, залепи го в плика, който намери на масата и го изпрати на адреса написан собственоръчно от бившия и съпруг. Звезда, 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 как мина през конференцията, Вал, надявам се добре. Не знам. Ще видим в новините. Гладен ли си? Не още. Императорът ти е целуна по очите. Харесват ли ти подаръците? Не ме разплаквай, Вал. Иди се облечи. Ще дойде фотограф да те снима. Мен? Била ли си в Париж? Валериан рит на обувките си, съблече се, надена халата и седна срещу нея. Не. Ще ти покажа всички световни вертепи. Отвън, нели. Вътре нито ти, нито аз имаме работа. И още нещо. Не си на служба. Твоя воля е да си отидеш или да останеш. Не ли ревно отчаяно? Императорът изчака да изтекат всичките й сълзи, да се успокои дишането й, да блесне отново брикетният й поглед. Имам нужда от теб, нели? Момичето кимна едва забележимо и затвори очи.